Карл Май. От Багдад до Стамбул. Първа глава. Сред кръци. На юг от големите пустини на Сирия и Месопотамия, обграден от Червено море и Персийския залив, се намира Арабският полуостров, чийто най-далечен край се простира навътре в бурното Арабско-Индийско море. Това парче земя е обградено от три страни с тясна, но изключително плодородна крайбрежна ивица, която се изкачва към широко, пустинно плато. Неговите малко мрачни и гротескни пейзажи са затворени на изток от високи, непристъпни планински масиви, към които се числят и голите склонове на Шамарските планини. Тази земя, чиято площ и до днес не е точно определена, е била разделена през древността на Арабия Петрея, Арабия Десерта и Арабия Феликс, т.е. на камениста, пустинна и щастлива Арабия. Макар все още доста географи да са на мнение, че изразът Петрея е производен от латинската дума, която означава камък, скала, и затова тази част на полуострова се нарича каменистата Арабия. Подобно схващане е погрешно. По-скоро името трябва да се отнесе към Старата Петра, някогашна столица на тази северна провинция на страната. Арабите наричат родината си Джезират Ал-Араб, а турците и персите я наричат Арабистан. Сегашното разделение се дава по различен начин. Според номадското население е валидна единствено разликата между отделните племена. Островна държава, Араб. Бел Немист. Над тази страна се издига вечно ведер небесен свод, от който през нощта звездите блещукат ярко и ясно. Из планинските клисури и през все още в голямата си част неизследвани пустинни равнини, върху великолепните си коне или неуморните си камили препускат полудивите синове на степта. Нищо не обягва от погледа им, защото те живеят във връжда. С целия свят, с изключение на членовете на племето си, често от граница до граница се носито нежният полъх на чиста и блага, ту бушуващото дихание на мрачна, гневна поезия, която облъхва странника навсякъде, където и да спре той. От много столетия насам са известни стотици арабски поети и поетеси, Чието песни продължават да живеят чрез народните предания или благодарение на Калема са били запазени за по-късните времена. За родоначалник на истинските араби или юктаниди се смята Юктан, синът на Худ, потомък на зем от Пето коляно, чието наследници обитават щастливата Арабия и крайбрежието Техана, чак до Персийския залив. Но вече всички племена смятат за чест произхода от Исмайл, сина на Хагар. Както разказва преданието, този Исмайл отишъл с баща Абрахам в Мека и построил там свещената Кааба. Истината обаче е, че Каабата е създадена от племето на корейшитите или най-малкото е издигната от тях. Най-известни сред светините, които тя притежава, били кладенецът Зем-Зем и уж падналият от небето черен камък. Тук идват на поклонение различни арабски племена, за да поставят идолите на племената или домовете си, да им принасят жертвите си и казват молитвите си. Затова Мека за арабите е това, което е Делфи за гърците и Ерусалим за евреите. Тя представлявала средище за събиране на разпръснатите мади, които без нея щяха да се разпилеят по всички посоки на света. Понеже този най-важен център бил притежание на корешитите, те станали най-могъщото и уважавано арабско племе, а вследствие на това и най-богатото, защото пристигащите от всички страни-поклонници никога не идвали без подаръци или скъпи стоки. В това племе имало един беден арабин. На име Абталах, умрял през 570 година след Христос. Няколко месеца по-късно, на 20 април 571 година, падало се в понеделник неговата вдовица Амина родила момче, което после било наречено Мухамед Преславен. Много е вероятно първоначално момчето да е имало друго име, а едва по-късно след като пророческите му способности са направили от него изтъкната личност да е получил почетното име Мухамед. Това име се пише също Мухамед, Мухамад и Мухамад и от страхопочитание към пророка нито един правоверен не се осмелява да го носи в тази форма. Често то се променя в Мехмет, слуга на Бога. Бел немист. Момчето наследило от баща си само две камили, пет овце и една абисинска рубиня. Затова в началото трябвало да разчита на закрилата на дядо си абат Алмокалип, а след неговата смърт на подкрепата на двамата си чичовци Зухир и Абу Талеб. Но тъй като тези двама мъже не можели да направят за него, кой знае колко, му се налагало да припечелва хляба си, като овчарче. По-късно станал камилар и носач на лъкове и стрели, откъдето вероятно се е развил и воинственият му характер. Като станал на 25 години, постъпил на работа при богатата вдовица на един търговец Хадиджа, на която служил толкова вярно и всеотдайно, че тя го обикнала и се омъжила за него. По-късно обаче той изгубил голямото състояние на жена си. До 40-та си година живял като търговец. По време на дългите си пътувания се събирал с евреи и християни, с брамани и поклонници на огъня и полагал усилия да изучи техните религии. Страдал от епилепсия и вследствие на това имал разстроена храносмилателна система което го правило склонен към халюцинации. Религиозните му размишления не били много благоприятни за лечението на болестта му. В крайна сметка той дори се оттеглил в една пещера, намираща се в планината Нара, близо до Мека. Тук за първи път му се явяват видения. Кръгът от правоверни около него се състоял първоначално от жена му Хадиджа, неговия роб Зейт, двама мъжители на Мека, Отман и Абу Бекр и младия му братовчет Али, който по-късно получава почетното име Арет Аллах, и се числи към най нещастните герои на Исляма. Този Али, е чието име означава височайш, величествен, роден през 602 г, бил толкова уважаван от Мухамед, че получил дъщеря му Фатима за жена. Когато пророкът за първи път изнесъл в семейен кръг своето ново религиозно учение и после попитал, кой от вас иска да стане мой последовател. Всички мълчали, само младият Али, воодушевен от завладяващата поезия на току-що чутото слово, високо и решително извикал аз искам да бъда и никога няма да те изоставя. Това Мохамед никога не забравил. Той бил храбър и дързък воин и има голям дял за необикновено бързото разпространение на исляма. Но след като Мохамед умрял, без да остави завещание, Али бил пренебрегнат и за халиф бил избран Али Бекр, сродник на Мохамед. През 634 го заместил друг роднина на пророка, на има Омар, който пък бил последван от отман, зет на Мохамед през 656 г. той бил убит от един от синовете на Абу Бекр. Обвинявали Али в подстрекателство за това убийство. Но когато бил избран от привържениците си, много от наместниците отказали да дадат тържествена клетва за вярност. Той се борил за халифата в продължение. Диес лъв на Бога. Също Асата Аллах Ала Халип лъв на победоносния Бог. Диес Халиф означава заместник. Бел немист. На 4 години и през 660 г. бил убит от Абд Ар Рахман погребане в куфа, където му е издигнат и паметник. От този момент започва и разцеплението, разделящо мухамеданите на два враждебни лагера – сунити и шиити. Това деление не се основава толкова на ислямските догми, колкото на въпроса за правоприемничеството. А именно, привържениците на шия твърдят, че не Абу Бекр, омари и Отман, а единствено Али е имал правото да бъде първи наследник на пророка възникналите после спорове между двете групировки за божествените белези, за съдбата, вечността на Корана и отмъщението не се смятат за толкова съществени. Али оставил след себе си двама синове – Хасан и Хюсейн. Първият бил избран за халиф от шиитите, а привържениците на Суна Авиах първи издигнали основателя на Омаятската династия. Последният преместил резиденцията си в Дамаск, направил халифата наследствен и още при живе наложил признаването на сина си Джезит, който после се проявил като такъв тиранин, че паметта му е прокълната дори и от самите сунити. Хасан не могъл да се наложи над Муавиях и умрял отровен през 670 гъв Медина. Брат му Хюсейн се противопоставил на признаването на джезит. Той е герой на един от най-трагичните епизоди в историята на Исляма. Тежката ръка на халиф Муавиях достигала всички провинции, а наместниците му го подкрепяли с всички сили. Така, например, наместникът в Басразият заповядал под страх от смъртно наказание никой да не се мярка по улиците след залез слънце. Вечерта, след издаването на тази заповед, незабавно били избити над 200 души, които били заварени извън жилищата си. На следващия ден броят им бил вече много по-малък, а на третата вечер вече не се виждал нито един човек. Най-жесток от всички омаяди бил хадяч, наместникът на Куфа, чиято тирания струвала живота на 120 000 души. Още по-лошо от Муавиях бил синът му джезит. По време на управлението на това чудовище Хюсейн бил в Мека, където при него дошли пратеници от Куфа и настоявали да отиде с тях, за да го изберат за халиф. Той приел поканата им, но това му струвало живота. Успял да стигне до Куфа с стотина привърженици, но градът вече бил завзет от враговете му. Тогава започнал безплодни преговори. Хранителните му припаси се свършили, а водата пресъхнала от зноя. Животните му рухнали а отхлътналите, горящи от треска очи на хората му, гледала смъртта. Напразно призовавал той Аллах и пророка за помощ и спасение. Краят му бил записан в книгата. Обейт Аллах, един от военачалниците на Джезид, го нападнал при Кербела, избил всичките му хора и заповядал да убият и него самия. Намерили го почти мъртъв от жажда, но не го съжалили, а той напразно защитавал с последни сили гаснещия си живот отрязали му главата, набучили я на копия и триумфално обикаляли с нея навсякъде. Това се случило на 10-ти Мухарем и до днес този ден е траурен за шиитите. В Хиндостан разнасят закачено на копия изображение на главата на Хюсеин, както е било след смъртта му, и с направени от благороден метал подкови наподобяват тропота на коня му. На 10-ти Мухарем от Борнео и целебес през Индия и Персия до Могреб, Западна Азия. Където ще има вече само разпръснати привърженици, се разнася вопъл на печал, а след това в кербела се изнася драматично представление, което се стреми да предаде възможно най-точно същото безотечно отчаяние. Тежко на суните или Геора, ако посмеят да се покажат в този ден в кербела сред разбеснялата се тълпа шиити, ще бъде разкъсан на парчета. Историческото деление може да служи на потомците за по-добро разбиране. Като стигнахме до сап решихме да продължим да яздим по край реката, за да се доберем до кюрдите ширбани, а после и до зибарите. Докато намерим ширбаните, разполагахме с препоръките от Бея на Гумри и от Мелика на Лисан, но оттам нататък не можехме да се надяваме на никаква помощ. Ширбаните ни приеха гостоприемно, но зибарите ни посрещнаха доста враждебно. Все пак по-късно успях да спечеля тяхното внимание. Благополучно стигнахме до река Акра. Но тук при дивите планински обитатели се натъкнахме на такава злонамереност, че след като преживяхме различни неприятности, трябваше да се отправим на юго-исток. Преминахме САП, източно от гара Сурк, Пир Хасан, остана от лявата ни страна и тъй като в никакъв случай не можехме да се доверим на тамошните кюрди, се видяхме принудени да вървим по продължение на Джебел Пирмам на юго-исток, за да завием. После надясно и някъде между Деялех и малката Саб да стигнем до Тигър. Надявахме се, че арабите с жербуа ще ни посрещнат гостоприемно и ще намерим сигурен водач. Но за съжаление разбрахме, че те се съюзили с обидите и бениламите, за да нападнат всички племена между Тигър и татар. Наистина бяха в приятелски отношения с една фирка на обидите, чийто шейх беше еслех Алмахем, но този човек можеше да е променил убежденията си. А за другите Афрак Мухамед Емин бе убеден, че са враждебно настроени към хадедихните. При тези обстоятелства бе за препоръчване, първо да променим посоката си към Сюлеймания. А после да решим какво ще правим по-нататък. Щом освободихме Амат Алгандур и благополучно го бяхме довели до тук, по-добре бе да заобиколим, отколкото отново да се озовем в плен. Афрак, множествено число на фирка, означаващо племе, част от друго по-голямо. Бел Пере, така след доста време с много трудности и лишения успешно стигнахме до планината за Гро. Беше се свечерило и спряхме да нощуваме на края на една чинарова гора. Над нас се издигаше небосводът, блясъкът на чието звезди само тук можеше да се наблюдава с такава чистота и сила. Намирахме се близо до персийската граница, а въздухът на Персия е известен с чистотата си. Светлината на звездите бе толкова силна, че въпреки че луната не грееше, Можех ясно да различа стрелките на джобния си часовник от три крачки разстояние. Щях да мога дори и да чета и то дребен шрифт. Лъчите на Юпитер бяха така ярки, че спътниците му биха могли да бъдат забелязани, макар и малко по-трудно, дори и с далекоглед, на който са махнати увеличителните стъкла, ако човек се опита да обхване в диаметъра на трабата тялото на планетата. Виждаха се дори и съзвездия, които иначе могат да се наблюдават само с телескоп. Седмата звезда на плеядата също можеше да бъде видяна без особени затруднения. Чистотата на такъв небосклон оставя дълбоко впечатление в душата и едва сега разбрах защо Персия е родината на астрологията. Тази зависима от благородната си дъщеря, родна майка, която ни запознава с сияйните светове на небето. Предпочетохме да преспим на открито. През деня бяхме купили от един овчар агне и накладохме огън. За да го опечем направо, както е в кожата, след като бяхме изчистили вътрешностите му и с нож бяхме остъргали козината му. Конете ни пасяха наблизо. Напоследък ги бяхме изложили на необикновено натоварване и им се полагаше повече дни почивка, което обаче за съжаление все още не беше възможно. Ние самите се чувствахме доста добре, с изключение на един единствен. Това беше сър Дейвид, на когото болестта причиняваше големи ядове. Преди няколко дни той бе обхванат от треска която го държа около 24 часа. После тя изчезна, но пък у него се разви онзи страшен подарък на Ориента, който на латински се нарича Фебрис Алепенсис, на френски обаче ема едно дие Алеп. Изполетява не само хората, но и някои животни, например кучета и котки, като винаги започва с висока температура, след което върху лицето или гърдите, на ръцете или краката се образува голяма подотина. Тя се задържа почти цяла година, и от нея непрекъснато се отсежда течност, а като изчезне, оставя дълбок незаличим белек. Наименованието на тази подотина не е подходящо, защото болестта не се среща само в Алепо, но и в областта на Антиохия, Мусул, Диарбекир, Багдад и някои райони на Персия. Доста пъти бях виждал тази обезобразяваща подотина, но не е и с такива необикновени размери, както беше при нашия добър мистер Линци. Не стига, че извънредно голямата подотина блестеше в най-тъмния цвят на червеното, ами ми и така дръска да се настани точно върху носа му, който и без това страдаше от необичайната си големина. Нашият англичанин не понасеше страданието с примирение, както изискваше дългът му на джентлмен и представител на Very Great and Excellent Nation, а даваше израз на страданието и нетърпението си, от чието изблици присъстващите често ги заболяваше диафрагмата от смях. Ето, че той пак седеше до огъня и непрекъснато опипваше с ръце безрамната гнойна пъпка. «Мистър», каза ми той, «погледнете насам». «Къде?» «Хеме!» «Глупав въпрос!» Към лицето ми разбира се «И ес. Пак ли е пораснала? «Кое?» «Кой?» «Тази цицина тук!» Много ли е пораснала? Почти прилича на краставица. Ужасно. Страшно. И ес. Може би с течение на времето ще се превърне в крилат бик, сър. Плесница ли искате да ви зашлевя, мистър? «Я аз си изпълнявайте задълженията. Ами ако тази жалка подотина беше на вашия нос? Боли ли ви? Не. Трябва да се радвате. Да се радвам. Подяволите. Как мога да се радвам, щом хората ще си мислят, че съм се родил с този подобен на табакера за емфиен нос? Колко време ще стои това нещо на носа ми? Около една година, сър. Той ококори очи, а аз за малко не отстъпих назад от страх, защото устата се разтвори така широко от ужас, че носът му заедно с табакерата за емфие можеше да потъне в нея. Една година ли? Цяла година. Цели 12 месеца. Приблизително. Ох! Ах! Страшно! Ужасно! Няма ли лекарство? Някакъв пластир? Балсам? Или да се намаже с мехлем? Да се отреже? Няма! Нищо не помага. Но за всяка болест има лекарство. За тази няма сър, Подотината изобщо не е опасна, но ако се направи опит да бъде разрязана или дори само драсната или цепната, може да стане много лошо. Хеме, а после, като изчезне, продължава ли да се вижда? Тогава е по-различно. Колкото е по-голяма подутината, толкова по-голяма дупка остава след нея. О, небеса, дупка. За съжаление. О, горкоми. Това е ужасна страна. Гадна земя. Тръгвам си веднага за старата Англия. Уел well, не бързайте, сър. Защо? Какво ще кажат в Старата Англия, като видят, че сър Дейвид е позволил на носа си да си направи филиал? Хеме, имате право, мистър. Гаменчетата по улиците ще ми се подиграват. Ще останат тук и ще. Сихди, прекъсна го Халев. Не се обръщай. Седях с гръб към гората и естествено веднага си помислих, че дребничкият хаджия е забелязал нещо подозрително зад мен. Какво виждаш? Попита глас. в тучи. Точно зад теб има два чинара и между тях има един див крушов храст. В него се крие мъжът, чието очи виждам. Все още ли ги виждаш? Почакай! Той наблюдаваше храста възможно най-незабележимо, а междувременно аз инструктирах останалите да продължават да се държат непринудено, както до сега. Хайде, казаха е Лев. Станах и се престорих, че тръгвам да търся сухи дърва за огъня. Отдалечих се толкова от бивака ни, че повече не можеха да ме забележат. Тогава влязох в гората и се промъкнах обратно между дърветата. Не минаха и пет минути и стигнах до двата чинара. Очудих се на зоркия поглед на Халев. Между дърветата и храста се безгушил човек и наблюдаваше какво правим край огъня. Защо го правеше? Намирахме се в местност, където в един доста голям периметр нямаше никакви села. Наистина наоколо имаше различни малки кюрдски племена. Които враждуваха помежду си и може би от време на време някое номадско племе минава през границата за грабеж. Освен това, имаше скитници, остатъци от унищожени племена, търсещи възможност да се присъединят към някое друго племе. Трябваше да внимавам и като се промъкнах към човека, съвсем тихо и бързо го хванах за гърлото. Той толкова се изплаши, че се вцепени и не оказа абсолютно никаква съпротива, когато го изправих и помъкнах към огъня. Съборих го на земята и извадих камата. Не мърдай, иначе ще те намушкам. Заплаших глас. Не бях чак толкова разярен, но чужденецът взе заплахата ми много сериозно и умолително сплете ръце. Милост, господарю, всичко зависи от теб. Ако ме излъжеш, с теб е свършено. Кой си ти? Туркмен съм от племето бед. Туркмен. Тук. Ако се съдеше по облеклото му, може би казваше истината. Знаех, че преди е имало туркмени между Тигър и персийската граница и то от племето беят. Пустинната местност, обитавана от лурите и долината Тапеспи са били земите, по които са кръстосвали. Но щом Надир Шах дошъл в Елет Багдад, закарал беятите в Корасан. Заради местоположението и устройството и той наричал тази провинция мечът на Персия и полагал усилия да я насели с храбри и воинствени жители. Беят ли, попитах аз, лъжеш? Истината казвам, господарю. Беятите не живеят тук, а в далечен Корасан, Имаш право, но когато някога е трябвало да напуснат тези земи, все пак някой от тях останали. А потомците им вече се увеличиха толкова, че наброяват над хиляда бойци. През лятото обитаваме околностите на развалините на Кизъл, Караба и бреговете на Куручай. Спомних си, че вече бях чувал за тях. И сега се намирате тук наблизо. Да, господарю. Колко шатри имате? Нямаме шатри. Това трябваше да ми е направило впечатление. Когато едно номадско племе напусне бивака си, без да вземе палатките, обикновено тръгва на грабеж или война. Продължих да питам, колко души сте сега? 200. Диес, жените ли? Те не са с нас. Къде е лагерът ви? Недалеч от тук. Като завиеш край гората, стигаш до нас. Значи сте забелязали огъня ни. Видяхме го и ханът ме изпрати да разбера какви хора се намират там. Къде отивате? На юг. Коя е целта ви? Искаме да идем в сина. Но това са персийски земи. Да, приятелите ни там устройват голям празник, на който сме поканени. Думите му ми направиха впечатление. Тези беети населяваха бреговете на Куручай и земите край развалините Кизел Караба, т.е. близо до Кифри. Но този град се намираше далеч на югозапад от мястото, на което се бяхме установили сега, а сина на две трети от това разстояние на югоизток от нас. Защо беетите не бяха тръгнали за сина направо от Кифри? защо бяха направили такова голямо отклонение. Какво правите тук горе? Попитах аз тогава. Защо удължавате двойно пътя си? Защото иначе трябва да минем през земите на пашата на Сюлеймания, а той е наш враг. Но вие и тук сте в негови земи. На това място няма да ни търси. Знае, че сме тръгнали и мисли, че ще ни намери на юг от резиденцията си. Всичко звучеше много правдоподобно, въпреки че все още не вярвах напълно на човека. Дори си казах, че присъствието на тези беяти може и да е изгодно за нас. С тях на помощ, безпрепятствено щяхме да стигнем до сина, а по-нататък не ни заплашваха вече никакви опасности. Туркменът ме попита, господарю, ще ме освободиш ли? Аз нищо не съм ви сторил. Извършил си само това, което ти е било заповядано. Свободен си. Той въздъхна с облегчение. Благодаря ти, господарю. На къде ще продължите пътя си? На юг. Вие идвате от север. Да, от земите на тиарите, баруарите и халданите значи сте храбри мъже. От кое племе сте? Ние с този мъж сме емири от Франкистан. А останалите са наши приятели. От Франкистан ли, господарю? Не искате ли да пътувате с нас? А ще ми подаде ли ханат ти ръката си? Ще го направи. Знаем, че франките са велики войни. Да отида ли да му съобщя за вас? Върви и го попитай и ще ни приеме ли? Той стана и бързо тръгна. Останалите одобриха направеното от мен, а най-много се зарадва Мухамед Емин. Ефенди, каза той, много пъти бях чувал за беетите. Те са в непрекъсната вражда с джербоатите, обейдите и баниламите, за това ще ни бъдат от полза. Но все пак не бива да казваме, че сме хадедихни, по-добре е да не го знаят. Трябва да бъдем предпазливи, защото не знаем дали ханат ще ни приеме любезно. Доведете конете и за всеки случай пригответе оръжията си. Изглежда, беетите се бяха събрали на необикновено дълго съвещание заради нас, защото когато показаха признаци на живот, Нашето Агне вече се бе опекло и го бяхме изяли. Най-сетне чухме стъпки. Туркменът, който вече бе идвал при нас, се появи с още трима души. Господарю, каза той. Изпращаме ханат. Елате при нас и бъдете наши гости. Тогава вървете напред и ни водете. Яхнахме конете и ги последвахме с оръжие в ръка. Като завихме зад гората, не забелязахме и следа от лагер. Нощом пресякохме една ивица от храсталаци, стигнахме до скрито сред растителност място където гореше огромен огън. Разположението на лагера бе избрано много сполучливо, защото бе много трудно да се забележи отстрани. Огънят служеше не за да се топлят хората, а за да приготвят на него вечерята си. В тревата наоколо бяха налягали 200 тъмни силуета, а малко по-встрани от трепкащия пламък седеше ханът, който при появата ни бавно стана. Приближихме се към него и скочихме от конете. Мир на теб! Поздравих глас. Минала хетки ердем, моите почитания, отвърна той, като се поклони. Това беше на персийски. Вероятно по този начин искаше да ми докаже, че наистина е беят, чието племе се намираше в Корасан. Персийците са французите на Ориента. Езикът им е гъвкав и благозвучен, поради което е станал дворцов език на повечето азиатски князе. Но учтивостта, ласкателството, а често и раболепието на персийците никога не са ми правили добро впечатление. Прямата и сурова честност на арабина ми харесва много повече. Другите също скочиха и угоднически протегнаха ръце, за да се погрижат за конете ни. Но ние здраво стискахме уздите, защото още не знаехме дали това е израз на гостоприемство или коварен замисъл. Все пак им дайте конете, те ще се погрижат за тях, каза Ханат. Исках да се уверя, че не сме в опасност, затова попитах също на персийски. Хести Иршатенгиц, гарантираш ли сигурността ни? Той кимна в знак на съгласие и вдигна ръка. Мисалкинт Хордем, заклевам се, Седнете при мен да си поговорим. Беятите взеха конете ни. Само моят остана при Халев, който много добре знаеше, че такова е желанието ми. Всички останали седнахме при Хана. Пламъкът ни осветяваше, така че добре можехме да се виждаме един друг. Беятът бе мъж на средна възраст с много воинствен вид. Чертите на лицето му бяха открити и внушаваха доверие. А почтителното разстояние, на което стояха подчинените му, говореше за честолюбив и самоуверен характер. Знаеш ли вече как се казвам? Осведоми се той. Не, отвърнах аз. Аз съм Хайдер Мирлам, Лъв Мирлам, племенник на прочутия Хасан Киркушбей. Чува ли си за него? Да. Резиденцията му беше близо до село Джениех, намиращо се на почтенския път от Багдад за толк. Той бе много храбър воин, но въпреки това обичаше мира и всеки изоставен намираше при него за крила. След като ханът ми бе казал името си, естествено учтивостта изискваше и аз да му кажа своето. За това продължих. Твоят съгледвач сигурно вече ти е казал, че съм Франк. Името ми е Карабен Немзи. Въпреки прословутото ориенталско самообладание, той не можа да потисне един вик на изненада. Ах, ох, Карабен Немзи. Тогава другият мъж, с червения нос сигурно е емират от Англистан, който иска да прави разкопки за плочки и надписи. Чува ли си за него? Да, господарю, ти ми назова само твоето име, но аз познавам и теб и него. Дребусъкът, който държи коня ти е Хаджи Халеф Омар, от когото се страхуват и великани. Отгатна. А кои са останалите двама? Мои приятели, чието имена са записани в Корана. Кой ти разказа за нас? Израз, означаващ, че по важни причини имената им трябва да останат неизвестни. Бел Немист. Познаваш ли Ибн Цедар Бенхули, шейха на Абу -Хамедите? Да, той приятел ли ти е? Не ми е приятел, но не ми е и враг. Не се притеснявай, няма да ти отмъщавам заради него. Не се страхувам, вярвам ти. Срещнах го при Ески Кифри и той ми разказа, че ти си виновен за това, че ще трябва да плаща налог. Бъди предпазлив, господарю. Ще те убие, ако паднеш в ръцете му. Бях в плен при него, но той не ме уби, не можа дори да ме задържи. Чух, убил си лъва съвсем сам в тъмнината, а после си изчезнал с кожата му. Мислиш ли, че и аз не бих могъл да те спра, ако беше мой пленник? Това звучеше подозрително, но спокойно му отговорих. Не би могъл да ме задържиш, а и не знам дали ще успееш да ме плениш. Господарю, ние сме 200, а вие само петима. Хан, не забравяй, че сред тези петима има двама емири от Франкистан и че те струват колкото 200 беети. Говориш много гордо, а ти питаш много негостоприемно. Трябва ли да се съмнявам в истинността на думите ти, Хайдер Мирлам? Вие сте мои гости, въпреки че не знам имената на онези двама мъже. И ще ядете с мен хляб и месо. Загадъчна усмивка за игра около устата му. А погледът, който хвърли към двамата хадедихни, да беше достатъчно красноречив. По великолепната си, снежно бяла брада Мохамед, Емин можеше да бъде разпознат и сред хиляди хора. Ханат даде знак с ръка и веднага бяха донесени няколко четириъгълни парчета кожа. Върху тях ни сервираха хляб, месо и фурми, а щом се нахранихме, ни предложиха тютюн за лолите, като ханат собственоръчно ни поднесе огън. Едва сега вече можехме да се смятаме за негови гости и аз махнах на Халев да заведе жребеца ми при останалите коне. Той го направи, а после седна при нас. На къде сте се запътили? Осведоми се Ханат. Тръгнали сме за Багдад, отвърнах аз предпазливо. Ние отиваме в сина, поде отново той. Искате ли да дойдете с нас? Ще позволиш ли? Ще се радвам да бъдете с мен. Подай ми ръката си, карабен немзи. Нека моите братя станат твои братя, а враговете ми в врагове. Ханът ми подаде ръка и аз я поех. Той направи същото и с останалите, а те заедно с мен истински се радваха, че така неочаквано намерихме приятел и закрилник. По-късно щяхме да се разкаиваме за това. Беятът нямаше лоши намерения към нас, но смяташе, че в наше лице е намерил придобивка, която ще му донесе голяма полза. Какви племена се срещат от тук до сина? Осведомих се аз. Това е свободна територия, където различни племена пасат стадата си. Остава, който е по-силен. При кое племе сте поканени? При Джиев. Тогава се радвай, че имаш такива приятели, защото племето Джиев е най-могъщото в цялата страна. Шейховете Исмайл, Зенгенех, Келоголани, Келхоре, та дори и Шенки и Холали се страхуват от него. Емир, бил ли си вече някога тук? Никога до сега. Но ти познаваш всички племена по тези места? Не забравяй, че съм Франк. Да, франките знаят всичко, дори и онова, което не са виждали. Чува ли си за племето Бебех? Да, то е най-богатото на шир и на длъж, а селата и шатрите му се намират в околностите на Сюлеймания. Много добре си осведомен. Имаш ли приятели или врагове сред тях? Може би ще се запознаете с тях. Ще ги срещнете ли по пътя си? Може би, въпреки че предпочитаме да избягваме срещите с тях. Познаваш ли пътя за си на добре? Да. На какво разстояние е от тук? С добър кон може да се стигне до там за три дни, а колко има до Сюлеймания? Можеш да стигнеш за два дни. Кога ще потеглите утре? Що ми слънцето? Искаш ли да си лягаш? Както кажеш. Волята на госта е закон за бивака. А вие сте уморени, защото ти вече остави лулата. Също и Амаздар вече затваря очи. Полага ви се почивка. Мъжът с цицината, т.е. линци, беятен ширикар. Беятите имат хубави обичаи. Разреши ни да разгънем моделата си. Направете го. Аллах арамет Шумара. Господ да ви дари сън. Буквално Алак да ви приспи. Бел немист, подаден от него знак, донесоха килими, от които той си направи постеля. Доколкото можаха, моите спътници също се настаниха удобно. Аз обаче удължих поводите на коня си с ласото, чийто край завързах за китката си, а после легнах извън кръга на бивака. Така жребецът можеше да пасе, а аз не се страхувах за него, защото кучето пазаше до мен. Измина известно време. Още не бях затворил очи, когато някой се приближи. Беше англичанин, над който сложи двете си одеяла до мен. Хубаво приятелство, няма що изръмжа той. Седя си тук и не разбирам нито дума. Мислех си, че ще ми обясните, а вие се измъквате. Хеме! Много благодаря. Извинявайте, сър. Наистина ви бях забравил. Забравили сте ме. Сляп ли сте или не съм достатъчно висок? Да, биете на очи, особено откакто имате този фар на носа си. Е, какво искате да узнаете? Всичко. А фара ми оставете на мира, мистър. Какво говорихте с този шейх или хан? Обясних му. Добре, това е благоприятно. Нали? Да, да бъдеш в безопасност или не в продължение на три дни, все пак е нещо. Значи сте му казали за Багдад. Наистина ли така сте намислили, мистър? Всъщност, най-много това ми се иска, но не може. Защо? Трябва да се върнем при дихните, защото слугите ви са още там, а освен това ми е и много тежко да се разделя с Халев. Най-малкото няма да го оставя, преди да се убедя, че е здрав и в безопасност при младата си жена. Правилно! Да, храбрец. Струва 10 000 фунта. Уел, well, и аз бих искал отново да идем там. Защо? Заради крилатия бик. О, руини от древността могат да се намерят и близо до Багдад. Например, в развалините край хила. Там е бил Вавилон и има развалини с периметър много географски мили. Въпреки че Вавилон не е бил голям колкото Нинавия. Ох, ах, хайде натам. Към Хила. Нали? Все още нищо не мога да кажа. Главното е първо благополучно да стигнем до Тигър. После ще видим какво ще правим. Добре, но ще отидем там. И ес. Гулт найт. Лека нощ. Добрият линци дори и не можеше да предполага, че ще отидем по тези места много по-рано и при съвсем други обстоятелства. Той се уви в одеялото си и захърка. Аз също заспах, но преди това забелязах, че четирима беяти яхнаха конете си и тръгнаха на някъде. Събудих се на разсъмване и някои от туркмените вече се суетяха около конете си. Халев, който вече се бе събудил, също бе забелязал изчезването на четиримата беяти вечерта и ми го каза. После попита: Сихди, защо предварително изпращат вестоносци? Щом се отнасят почтено с нас? Не мисля, че тръгването на тези четиримата е свързано с нас. Ние и без друго бяхме изцяло в ръцете на хана, ако той е искал да ни причини зло. Не се притеснявай, халев. Мислех си, че четиримата конници бяха изпратени напред като съгледвачи заради опасностите, които ни дебнаха по тези места, и както научих от Хайдер Мирлам, предположенията ми се оказаха верни. След съвсем лека закуска, състояща се от няколко форми, потеглихме. Ханът бе разделил хората си на отряди, които се движеха на разстояние четвърт час един от друг. Той беше умен и предпазлив човек, който полагаше максимални грижи за сигурността на хората си. Яздихме без почивка до обяд. Когато слънцето застана в най-високата си точка, спряхме, за да дадем необходимата почивка на конете си. По пътя не срещнахме нито един човек, а на някои места по храстите, дърветата или по земята забелязвахме следи от изпратените пред нас конници, които по този начин оказваха посоката, в която трябваше да вървим а тя бе доста загадъчна. Изхождайки от положението на лагера, в който бяхме предишния ден, сина се намираше на юго-исток, но вместо да се придържаме към тази посока, яздехме почти право на юг. Нали искаше да ходиш при Джиаф? Припомних аз на Хана. Да, и това скитническо племе се намира сега край сина. Така ли? Да, но ако продължаваме да яздим в тази посока, никога няма да стигнем до там. А ще се озовем в Бана или Нуайзгие. Искаш ли да пътуваш в безопасност, господарю? Разбира се, ние също. За това е по-добре да избягваме враждебните племена. До довечера ездата ни ще бъде много изморителна, но после ще можем да си отпочинем, защото утре би трябвало да се очаква, че пътят на изток ще е свободен. Това обяснение не ме задоволи напълно, но и не можех да оборя доводите му. Затова си замълчах. След двучасова почивка потеглихме отново. Ездата ни наистина бе много напрегната и забелязах, че често се движим на зигзаг, Значи, имаше много места, от които четиримата съгледвачи искаха да ни държат на страна. Надвечер трябваше да минем през една падина. Движех се редом с Хана, който беше в челния отряд. Почти бяхме прекосили мястото, когато срещнахме един конник, чиято смая на физиономия ни даде да разберем, че той не бе очаквал да види тук чужди хора. Той дръпна коня си настрани, наведе дългото копие и поздрави. Селям, селям, отговори ханът. На къде си тръгнал? В гората. Отивам на лов за диви кози. От кое племе си? Аз съм бебех. Скитническо племе ли сте? През зимата не се местим, но през лятото водим стадата си да пасат на различни места. Къде живееш през зимата? В Нуайзгие. На югоисток от тук. След един час ще стигнеш до там. Нашите хора ще ви посрещнат гостоприемно. Колко души сте? 40, но при другите стада има повече. Дай ми копието си. Защо? Попита човекът очудено. И пушката си. Защо? И ножа. Ти си мой пленник. Машалах, тази дума бе израз на ужас. Но чертите на лицето му веднага се изопнаха, той изправи коня си на задните крака, обърна го и препусна назад. Хвани ме, чухме вика на мъжа. Тогава ханат свали пушката си и я насочи към беглеца. Едва успях да избия дулото и встрани, и изстрелът изтрещя. Разбира се, куршумът мина покрай целта си. Ханат вдигна и умрук срещу мен, но скоро се упомни. Кянгар Предател? Какво направи? Извика той гневно. Не съм предател, отвърнах му аз спокойно. Не исках да ставаш обект на кръвно отмъщение, но той трябваше да умре. Ако ни избяга, ще се разкаиваме за това. Ще го оставиш ли жив, ако го доведа? Да, но няма да можеш да го хванеш. Чакай! Препуснах след беглеца. Той вече не се виждаше, но като минах през клисурата, го забелязах. Пред мен се ширеше обрасла с бял минзухар и диви карамфили равнина, зад която се виждаха тъмните очертания на една гора. Ако го оставях да стигне до гората, нямаше да мога да го хвана. Рих, извиках аз, слагайки ръка между ушите на жребеца си. Благородното животно отдавна не бе препускало с всички сили, но след този знак то полетя над земята, сякаш бе почивало седмици наред. След две минути бях на 20 конски дължини от бебеха. Спри, извиках му аз. Този човек бе много смел. Вместо да продължи да бяга или да спре, той обърна коня си и препусна срещу мен. В следващия миг щяхме да се сблъскаме. Видях, че вдига копието си и свалих леката си пушка. Тогава той отклони коня си малко в страни. Префучахме един край друг. Върхът на копието му бе насочен към гърдите ми, но аз успешно го парирах и веднага обърнах коня си. Бебехът бе поел в друга посока и се опитваше да избяга. Защо не използваше пушката си? А и конят му, който можех да застрелям, не беше много лош. Откачих ласото от кръста си, закачих края му за седлото и после направих примка на дългия здрав ремък. Той се огледа и видя, че приближавам. Сигурно още не бе чувал за ласо, а и не знаеше как да се предпази от това опасно оръжие. Явно вече нямаше доверие в копието си и свали пушката, чийто куршум не можеше да бъде париран. Премерих на око разстоянието и тъкмо той вдигаше дулото, въжето и свистява въздуха. Едва бях успял да отскоча с коня в страни, когато усетих тласък. Разнесе се вик, а аз спрях. Бебехът лежеше на земята с вързани ръце. Миг по-късно бях до него. Заболя ли те? При стеклите се обстоятелства въпросът ми сигурно бе прозвучал като подигравка. Той се опита да освободи ръцете си и изръмжа. Разбойник? Лъжеш се, не съм разбойник. Но искам да дойдеш с мен. Къде? При хана на беятите, от когото избяга. Беетите ли? Значи всички онези мъже, които срещнах, са от това племе. И как се казва ханът? Хайдер Мирлам. О, сега вече всичко ми е ясно. Аллах да ви погуби, защото всички вие сте кръци и мошеници. Не ругай, кълна ти се в Аллах, че нищо лошо няма да ти се случи. Твой пленник съм и трябва да те последвам. Извадих ножа му от пояса и вдигнах копието и пушката от земята, които бе изпуснал при падането си. После разхлабих примката и бързо яхнах коня, за да съм готов на всичко. Но той явно и не помислеше да бяга. Подсвирна на коня си и се метна върху него. «Вярвам на думата ти», каза той. «Хайде!» Галопирахме един до друг по обратния път и видяхме, че беятите ни чакат на изхода на падината. Штом Хайдер Мирлам съзря пленника, мрачното му лице се проясни. «Господарю, ти наистина го доведе», извика той. «Да, защото ти обещах». Но му дадох дума, че няма да му се случи нищо лошо. Ето оръжията му. По-късно ще си получи всичко обратно, но сега го вържете, за да не може да избяга. Заповета му бе изпълнена веднага. Междувременно, вторият от нашите отряди бе приближил и пленникът му бе предаден с обяснението, че всъщност трябва добре да се държат с него, но и също толкова добре да го охраняват. После продължихме прекъснатата си езда. Как успя да го плениш? попита ханат. Хванах го, отвърнах аз кратко, защото бях раздразнен от поведението му. Господарю, ти се гневиш, каза той. Но ще се убедиш, че е трябвало да действам така. Надявам се, този човек не бива да издрънка, че наблизо има беяти. Кога ще го освободиш? Щом опасността отмине? Не забравяй, че всъщност, той е мой пленник. Надявам се, че дадената му от мен дума няма да бъде нарушена. А какво ще направиш, ако това стане? Просто ще те. Убия, прекъсна ме той. Не, аз съм Франк, т.е. християнин. Убивам човек само ако трябва да браня живота си от него. И така няма да те убия. Но за твой позор ще прострелям ръката, с която си се заклел в обещанието си. Тогава емирът на беятите ще е като момче, което не знае как да си служи с ножа, или като стара жена, на чието думи никой не обръща внимание. Господарю, ако някой друг ми бе казал това, щях да се изсмея, но на теб вярвам, че ще ме нападнеш дори пред очите на хората ми. Наистина ще направим това. Никой от нас не се страхува от твоите беяти. И Мохамет е минли, попита той, усмихвайки се. Разбрах, че тайната ми е разкрита, но отговорих спокойно. И той, а също и синът му Амат Ал Гандурли, да си чувал някога, че е страхливец? Никога, господарю, ако не бяхте истински мъже, не бих ви приел при себе си, защото яздим по опасни пътища. Искам да успеем да минем по тях благополучно. Започна да се свечерява и тъкмо, когато стана толкова тъмно, че трябваше да спрем за нощуване, стигнахме до един поток, който идваше по лабиринт от скали. Там се бяха настанили четиримата беяти, които до сега бяха яздили пред нас. Ханът слезе от коня и се приближи до тях, за да поговорят. Защо се държеше толкова тайнствено? Или беше намислил нещо, което можеха да узнаят само те? Най-сетне той заповяда на хората си да слязат от конете. Един от тях тръгна пред нас между скалите. Водехме конете след себе си и след известно време стигнахме до едно обградено от всякъде с скали място. То бе най-сигурното скривалище, което въобще може да се намери. Макар и прекалено малко за 200 души и конете им. Тук ли ще останем? Попитах аз. Да, отговори Хайдер Мирлам. Всички ли? Само 40. Останалите ще се разположат наблизо. Този отговор трябваше да ме задоволи, но се очудих, че въпреки безопасното място на бивака ни, не беше запален огън. Това направи впечатление и на спътниците ми. Хубаво място, каза Линци. Малка арена. Нали? Наистина. Но тук до водата е влажно и студено. Защо не пали огън? Не знам. Сигурно наблизо има неприятелски кюрди. Какво от това? Никой не може да ни види. Хеме! Не ми харесва. Той хвърли подозрителен поглед към Хана, който говореше на хората си нещо, като явно полагаше усилие да не го чуем. Седнах до Мохамед, Емин, който сякаш това и бе чакал, защото веднага ме попита. Емир колко време ще останем при тези беяти? Колкото кажеш. Ако нямаш нищо против, утре ще се разделим с тях. Защо? Човек, който премълчава истината, не е добър приятел. За лъжец ли смяташ Хана? Не, но той не казва всичко, което мисли. Той те позна. Знам. Разбрах го по очите му. И не само теб, но също и Амат е Алгандур. Това лесно може да се предположи, защото синът прилича на баща си. Това притеснява ли те? Не. Ние станахме гости на беятите и те няма да ни предадат. Но защо плениха този бебех? За да не издаде присъствието ни. Защо не бива да бъдат разкривани Емир? От какво има да се страхуват 200 въоръжени конници с добри коне, щом нямат със себе си обоз, нито пък жени и деца, болни или старци, палатки и стада? В чии земи се намираме, Ефенди? Все още сме на територията на бебехите. А той казваше, че отива при джафите. Дори забелязах, че яздим все на юг. И защо днес раздели хората си на два лагера? Емир, този Хайдер Мирлам има два езика, въпреки че с нас се държи почтено. Накъде ще тръгнем утре, като се отделим от него. От лявата ни страна са планините за Гро. Предполагам, че областната столица бана е съвсем наблизо. Ако се мине покрай нея, се стига до Амехдабад, Бия, Сурене и Баендере. Зад Амехдабад започва един проход, водещ през пусти клисури и долини към Кизелзие. Там отдясно се издигат хълмовете на Гирзе и Серфир, както и скалистите планини на Куруказав стига се до двата потока Бистън и Караджолан, вливащи се в Кизелзие, а оттам в езерото Кюпри. Стигнем ли до там, сме вече на сигурно място. Но пътят наистина е тежък. Откъде знаеш това? Говорих в Багдад с един кюрт Булбаси, който така добре ми описа тази област, че успях и да си направя малка карта. Не вярвах, че ще ми потребва, но я нарисувах в дневника си. Мислиш ли, че е добре да тръгнем по този път? Отбелязал съм си и други селища, планини и реки, но мисля, че това е най-добрият път. Не бихме могли да тръгнем нито към Сюлеймания или пък за сина през Мик и до Айза, защото не знаем как ще ни посрещнат там. Тогава решаваме така. Утре се разделяме с беетите и тръгваме през планините към езерото Кюпри. Няма ли да те заблуди картата ти? Не, ако не ме е излагал Булбасито. Хайде да си отпочинем и да поспим. Беятите да правят каквото искат. Напоихме конете си на потока и ги нахранихме. После другите веднага легнаха да спят, а аз потърсих Хана. Хайдер Мирлам, къде са другите бети? Наблизо. Защо питаш? При тях е плененият бебех, когато бих искал да видя. Защо? Мой дълг е, защото аз съм го пленил. Не е твой, мой пленник, защото ти ми го предаде. Няма да спорим за това, но все пак искам да видя как се чувства. Добре, щом го казва Хайдер Мирлам, значи е истина. Не се грижи за него, господарю а седни при мен да изпушим по една лула. Направих каквото искаше, за да не го разсърдя, но скоро го оставих и отидох да спя. Защо не биваше да виждам бебеха? Думата на Хана гарантираше, че няма да се отнасят лошо с него. Но не можех да разбера какво караше Хана да ме държи на страна. Реших рано на другия ден да освободя бебеха на моя отговорност и после да се отделим от беятите. После заспах. Когато човек от ранна утрин до късна вечер е на седлото, дори и да е свикнал с това, се уморява. Същото въжеше и за мен. Спях добре и дълбоко и сигурно нямаше да се събудя преди разсъмване, ако не ме бе стреснало ръмженето на кучето ми. Като отворих очи, бе много тъмно, но въпреки това различих силуета на мъж, застанал близо до мен. И извадих ножа. Кой си ти? Гласът ми събуди моите спътници и те веднага грабнаха оръжието си. Не ме ли познаваш, господарю, прозвуча в отговор. Аз съм един от бейтите. Какво искаш, господарю? помогни ни, бебехът избяга. Веднага скочих, а същото направиха и останалите. Бебехът ли? Кога? Не знам. Спяхме. Ах, 160 души го пазят, а той е избягал. Те не са тук. Тези 160 души са заминали. Те ще се върнат отново, господарю. Къде са? Не знам. Къде е ханат? И той е с тях. Тогава сграбчих мъжа за дрехата. Човече, да не сте намислили някаква подлост срещу нас, Лошо ще си изпатите. Пусни ме, господарю. Как бихме могли да ти сторим нещо лошо? Нали си ни гост? Халев, провери колко беяти са останали тук. Беше толкова тъмно, че мястото не можеше да се обхване с поглед. Дребният хаджия стана, за да изпълни заповедта ми. Тук има още четирима. Обясни веднага беятът. Един има на изхода, за да го охранява. А отвъд, в другия лагер, бяхме 10 души, за да пазим пленника. Как избяга той? Пешали? Не! Взел е коня си и някои оръжия от нашите. Това е доказателство, че сте много умни и внимателни пазачи. Но защо идвате при мен, господарю? Хвани го пак. За малко не се изсмях, колкото ми глас държи. По-наивно искане от това едва ли би могло да ми бъде поставено. Аз изобщо не му обърнах внимание и продължих да питам. Значи не знаете къде е отишъл ханат с другите. Наистина не знаем. Но той сигурно има някаква причина да замине. Има. И каква е тя? Не можем да ти кажем, господарю. Добре, ще видим кой ще заповядва сега. Ханат или аз? Халев ме прекъсна, като съобщи, че наистина е забелязал само четирима беяти. Те са ей там и ни слушат, сихди, каза той. Остави ги. Я ми кажи, хаджи Халев Омар, заредени ли са пистолетите? Виждали си ги някога незаредени, сихди? Извади ги и ако този мъж не отговори на въпроса, който ще му поставя за последен път, пусни му един куршум в главата. Разбрали, не се тревожи, сиди, вместо един ще получи два куршума. Той извади оръжието от пояса си и штракна четирите петлета. Аз отново попитах беята. Защо тръгна ханат? Отговорът не се забави дори и за миг. За да нападне бебехите. Бебехите ли? Значи ме излъгал. Каза ми, че отива при Джиаф. Господарю Хан Хайдер Мирлам никога не лъже. Той наистина иска да отиде при Джиафите, ако нападението му успее. Сега се сетих, че той ме бе питал дали съм приятел или враг на бебехите. Той ме взе под закрилата си, като се погрижи да се чувствам спокоен. Във връждали сте с бебехите? Продължих да питам аз. Не ние с тях, а те с нас, господарю. Затова днес ще им отнемем стадата, килимите и уражията. 150 души ще се отправят с плячката по обратния път, а 50 човека ще отидат с хана при джафите. Ако бебехите му позволят, добавих аз. Въпреки тъмнината, забелязах, че той гордо вдигна глава. Те ли, бебехите са страхливци? Не видяли ли, че този мъж избяга от нас? Един от 200, но ти го хвана сам. Уф! При определени обстоятелства бих могъл да хвана и 10 беяти. Например, ти и тези четиримата, постат там и онези деветимата в другия лагер сега сте мои пленници. Халев, охранявай изхода. Ако някой се опита да приближи или напусне това място без разрешение, Застреляй го. Храбрият халев веднага изчезна към изхода. Беятът страхливо каза: Господарю, ти се шегуваш. Не се шегувам. Ханът премълча пред мен най-важното, а и ти ми го каза едва, когато те принудих. Затова вие ще бъдете залог за моята сигурност. Вие четиримата е на сам. Те се подчиниха на заповедта ми. Служете оръжията си в краката ми, и тъй като те се бавеха, допълних. Чухте какво говорихме. Ако намеренията ви към нас са почтени, няма да ви се случи нищо лошо и ще си получите оръжията обратно, но ако не ми се подчините, не може да ви помогне нито някой джин, нито шейтанът. Те направиха исканото от мен. Предадох оръжията им на спътниците си и инструктирах Мохамед Емин какво да прави по-нататък. После тръгнах навън по течението на потока. Там между камъните намерих застанал на пост Бея, който веднага ме позна. Кой ти нареди да стоиш тук? Ханат. Защо? За да е сигурен, като се върне, че всичко е наред. Много добре. Иди при моите другари и им кажи, че ще се върна след малко. Нямам право да напускам това място. Ханът няма да разбере. Ще научи. Възможно е, но аз ще му кажа, че съм ти наредил. Мъжът тръгна. Знаех, че ще бъде задържан и обезоръжен от Мухамед. Наистина не бях питал къде се намира вторият лагер, но вечерта бях чул наблизо гласове и смятах, че лесно ще намеря мястото. Така и стана. Чух един кон да тропа и като се ориентирах по шума, Видях насядалите на земята деветима беяти, които в тъмнината ме взеха за някой от техните, защото единият извика. Какво каза той? Кой? Чуждият е мир. Самият той е тук, отвърнах аз. Сега те ме познаха и станаха. О, е мир, помогни ни, помоли единият. Бебехът избяга, а върнали се ханат, лошо ни се пише. Как избяга? Не го ли бяхте вързали? Вързан беше, но изглежда постепенно е разхлабил въжетата, а като сме заспали, е взел коня си заедно с оръжията ни и е изчезнал. Вземете конете си и ме последвайте, те се подчиниха веднага и аз ги заведох в нашия лагер. Като стигнахме до него, Хаде Дихна тък му бе запалил малък огън, за да освети околността. Постовият вече седеше обезоръжен при останалите. Деветимата мъже, които доведох, бяха толкова съкрушени от случилото се, че ми предадоха ножовете и копията си без съпротива. Обясних на 15-те човека, че биха могли да се страхуват от нас само ако на хана им му хрумне да извърши предателство спрямо нас. Ли я бебех обаче не можех да им доведа отново. Докато ме бе нямало, мистер Лин си помолил Халев, доколкото му позволяваха езиковите познания, да му обясни какво става. А сега се приближи до мен. Сър, какво ще правим с тези хора? Ще се разбере едва като си дойде ханат. Ами ако избягат, няма да могат. Нали ги охраняваме, а освен това ще поставя нашия халев на изхода. Там ли, той посочи към прохода, водещ навън. След като кимнах, той добави. Не е достатъчно. Има и втори изход. Там, отзад. И ес. Погледнах в посоката, в която бе протегната ръката му, и на светлината на огъня забелязах висока скала, пред която имаше един храст. Шегувате се, сър, казах аз. Кой може да мине през тази скала? Тя е най-малко 5 метра висока. Цялото му лице, грейна в усмивка, така че устата му образува познатия трапец, между чието очертания се виждаха големите му жълти зъби. Хеме, вие сте умен човек, мистър. Но Дейвид линци е още по-умен. Уел, well, обяснете, сър. Идете там и огледайте скалата и храста. Наистина ли? Но не мога да отида там. Защото ще обърна вниманието на беетите върху този изход, ако наистина го има. Той действително съществува, сър, и yes. ес. И къде? Това не е само една скала а две в тесния процеп между тях е храстът. Разбрахте ли? Аха, това би могло да ни бъде от голяма полза. Беетите знаят ли за него? Мисля, че не, защото като бях там, те не ми обърнаха внимание. Процепът много ли е тесен? Може да се мине през него с кон. А какъв е теренът зад него? Не знам. Не можах да видя. Това бе толкова важно, че веднага трябваше да го проверя. Споделих с другарите си какво смятам да правят и напуснах лагера. Обиколих лабиринта от скали и поради тъмнината най-сетне с големи усилия намерих мястото, където храстът растеше между двете скали. Отворът, който той маскираше, беше широк повече от метър. Наистина зад него имаше доста пръснати камъни, но през деня не беше трудно да се мине оттам с кон. Тъй като не знаех какво може да ни се случи, извадих ножа си и се приближих към храста. Направих в няколко от стеблата му толкова дълбоки прорези, че ако се мине през тях с кон, да паднат напред. Разбира се, извърших всичко това толкова предпазливо, че лежащите отзад беят и нищо да не забележат. После се върнах в бивака и изпратих Халев да охранява изхода, с указанието да ни съобщава за приближаването на когото и да било. Какво намери Ефенди? Попита Мохамед Амин, чудесен изход в случай, че трябва да тръгнем, без да кажем селям. През храста ли? Да, срязах го. Щом през него мине конник, храстът ще се прекърши и после има свободен път. Има ли отзад много каманаци? Да, големи каменни късове странаци между тях, но ако е светло, спокойно може да се мине оттам. Мислиш ли, че този път ще ни потрябва? Не знам, но имам такова предчувствие. Не ми се присмивай, Мохамед Емин, но още от дете притежавам дарбата да предусещам някои неща, които ще се случат в по-далечно време. Вярвам ти, Аллах е велик. Но никога не предчувствам хубавите неща. От време на време ме обхваща някакво безпокойство, страх сякаш съм извършил нещо лошо, от чието последици се страхувам. Тогава сигурно и редовно ми се случва нещо, което ми носи вреди. И когато по-късно сравня времето, то съвпада съвсем точно. Опасността е надвисвала в този момент, когато ме е обземал страхът. Значи трябва да вземем предвид предупреждението, което Аллах ни изпраща. Моята загриженост оказа въздействие и върху другарите ми. Разговорът замря и ние лежахме един до друг, без да кажем нито дума докато започна да се разсъмва. Едва бе възможно човек да различи нещо в далечината, когато Халев дойде забързан и съобщи, че е видял много конници. Не можал да прецени точния им брой. Отидох до жребеца си, взех далекогледа от дисагите и тръгнах след Халев. Из просто око можеха да бъдат забелязани многото тъмни силуети в равнината. С далекогледа ги различих по-добре. Сихди, кои са тези? попита Халев. Беятите идват. Но те не са толкова много. Връщат се с плячката водят със себе си стадата на бебехите. Както изглежда, ханат бърза напред с една група. Ще пристигне тук по-рано от останалите. А ние какво ще правим? Хеме! Почакай! Ще ти кажа. Върнах се при другите и им разказах какво съм видял. И те като мен бяха убедени, че няма защо да се страхуваме от хана. Не можехме да го упрекнем за нищо, освен че е скрил от нас намерението си за нападение. Ако ни го беше казал, нямаше да се присъединим към него, защото за нас е опасно да ни виждат в компанията на крадец на стада. Решихме да го посрещнем предпазливо, но все пак учтиво. Върнах се при халев въоръжен. Ханът приближаваше с отряда си в галоп и не бяха минали и пет минути, когато той спря коня си пред мен. Селяме мир, поздрави той. Сигурно много си се очудил, че не ме виждаш при вас, като си се събудил. Но имах спешна работа. Успях. Погледни зад себе си. Гледах го право в лицето. Ти си крал Ханхайдер Мирлам. Крал ли? Попита той с очудена физиономия. Крадец ли е този, който взема от враговете си онова, което може да им вземе? Християните казват, да, крадец е, а ти знаеш, че съм християнин. Защо го премълча пред нас? Защото тогава щяхме да станем врагове. Щеше да ни напуснеш, нали? Да. И да предупредиш бебехите. Нямаше да ги търся, тъй като нямаше да знам кой бивак или село ще нападнеш. Но ако бях срещнал някой бебех, щях да го предупредя за опасността, която го заплашва. Виждаш ли, Емир, че имам право, можех да постъпя само по два начина или да премълча пред теб за намерението си, или да те пленя и на сила да те задържа при себе си, докато всичко свърши. Понеже съм ти приятел, направих първото. Да, но през нощта аз ходих при десетимата мъже в лагера, които ти остави тук, гласеше спокойният ми отговор. Какво си правил при тях? Попита ханът. Плених ги? Аллах, защо? понеже разбрах, че си ни изоставил. Не знаех какво може да ми се случи, затова плених всички останали тук беяти, е като залог за своята сигурност. Господарю, ти си много предпазлив човек, но можеше да ми се довериш. Какво направи с бебеха? Нищо. Изобщо не можах да го видя, защото беше избягал. Ханът пребледня и извика. Дерик, но това е невъзможно. Всичко ще пропадне. Отивам при онези кучета, които сигурно са спали, вместо да го пазят. Дерик, персийско възклицание, означаващо горкони. Бел немист. Едва сега скочи той от коня. Остави го и се спусна между скалите към бивака. Ние двамата с Халев го последвахме. Между Хана и хората му се разигра сцена, която едва ли може да се опише. Той беснееше като ранен глиган, раздаваше ритници и умруци и не се успокои, докато не се изтощиха силите му. Не бях допускал, че този мъж е способен на такъв гняв. Усмири я да си, Хан, помолих глас на края. Нали щеше да освободиш този човек? Щях да го направя, ядосваше се той. Но не още днес, защото планът ми не бива да се разкрива. Какъв е планът ти? Взехме всичко, каквото намерихме при бебехите. Сега само ще отделим годното от негодното. Всичко ценно ще изпратя по обиколни, но сигурни пътища при нашите хора, а ние, останалите, ще вземем това, което е по-лошо и ще отидем при джафите. По пътя ще оставяме на места по-малко от него. Така ще отклоним преследвачите по нашите следи. Бебехите ще мислят, че са били нападнати от отряд джиафи, а хората ми ще пристигнат благополучно с плячката в селата на беетите. Добре измислен план, да, но няма да успее. Плененият бебех беше от отряда, който нападнахме. Той знаеше, че сме беети и ще издаде всичко. Сигурно е разбрал намеренията ни. Освен това, конят му е много добър. Какво ще стане, ако докато ние сме били заети с нападението, той е използвал бързината на коня си, за да вдигне тревога в съседните биваци? Това би било лошо и за вас, и за нас, отвърнах аз. Той знае и къде е лагерът ни, и е възможно на бебехите да им е известен входът към тези скали. Едва бе казал това, и от към входа се чу силен вик. Аллах, Аллах, ето ги, пленете ги живи. Обърнахме се и познахме избягалия бебех който се хвърли върху мен с изкрящи от гняв очи. Зад него през теснината прииждаше многобройна свита, като същевременно се надигна страшен вой, примесен с изстрели от пушки. Изобщо не бяхме обърнали внимание на ставащото извън лагера и бяхме оставили входа без охрана. Впрочем, аз нямах абсолютно никакво време за мислене, защото бебехът, който вече предполагах, че е хан или шейх, идваше към мен. Не носеше нито копие, нито пушка, също както и спътниците му, но в ръката му блестеше извита афганска кама. Посрещнах смелия противник с голи ръце, без да посегна към оръжията си. С лявата си ръка бързо хванах неговата дясна, в която държеше камата си, а с десницата си хванах врата му. Умри, разбойнико! Извика той, като се опита с силно дръпване да освободи въоръжение си и умрук. Лъжеш се, отговорих аз. Не съм беят и не знаех, че ще бъдете нападнати. Ти си крадец куче, ти ме плени, но сега ще бъдеш мой пленник аз съм шей гасахъл габоя, от когото още никой не е избягал, като светкавица мина през ума ми споменът, че вече съм чувал това име и то е на един от най-храбрите кюрди. Нямаше никакво съмнение. Плени ме, що можеш, отговорих аз. Пуснах го и отстъпих назад. Той сигурно бе сметнал, че е проява на слабост от моя страна. Нададе триумфален вик и вдигна ръка за удар. Това и чаках, Стоварих юмрука си с такава сила, в ключицата му, че той моментално изгуби равновесие. Тялото му описа широка дъга и се строполи на земята на шест крачки от мен. И още преди да успея да се опомни, го ударих с юмрук в слепоочието, така че той не стана. На конете и след мен. Извиках аз с един поглед предцених положението. Бяха дошли около 20 бебехи. Беятите се биеха с тях. Мистер Линци се биеше с двама и тък му се освобождаваше от единия судър на приклада на пушката си. Двамата хадедихни бяха един до друг с гръб към скалите и не позволяваха на никого да ги доближи, а дребничкият халев бе коленичил върху един противник, чиято глава млатеше с дръжката на пистолета си. Сихди, няма да бягаме, ще се справим с тях. Отговори смелият халев на призива ми. Отвъд има още много. Беетите са нападнати. Напред. Бързо. Измъкнах камата на лежащия на земята гасахлга боя, за спомен от този нещастно започнал ден и се метнах на жребеца си за да набера необходимата скорост, а същевременно и да разчистя пътя на другарите си, изправих коня си на задните му крака, пришпорих го и се втурнах сред бебехите, където го накарах да скача на всички страни, докато видях, че другите четирима са вече на седлата и го насочих към храста, който той стъпка с копита. От другата страна веднага спрях, защото там можеше да се язди само ходом, а и за да дам възможност на другарите си да ме настигнат. Штом скалите останаха зад гърба ми и с един поглед се убедих, че всичките четирима са се измъкнали, смушках жребеца си и препуснах в галоп към откритата равнина. Другите ме последваха. Като се погледах малко, си изясних положението. Този шейх Гасахъл Габоя наистина беше умен човек, защото вместо да предупреди своите, които и без друго щяха да са твърде слаби, за да окажат съпротива, се бе опитал да вдигне на крак цялата околност, и докато натоварените с плячката, беяти вървяха към лагера си, без нищо да подозират, той вече е бил обграден от три страни и то така, че разбойниците трябваше да се радват, ако успееха да спасят кожите си. Зад нас вилнееше битката. Нямах време да проверявам как бяха успели бебехите така незабелязано да се промъкнат до беетите. Вляво от нас забелязах да се приближава към бойното поле голяма колона, препускащи в галопездачи а в от нас цялата местност, чак до хоризонта бе осеяна с движещи се точки. Това също бяха ездачи. Напред, Ефенди, извика Мохамед Емин, иначе ще ни обградят. Успели да се измъкнеш здрав и читав? Да, а ти? С малка дръскотина. По бузата му наистина течеше кръв, но раната не беше опасна. Ела насам, помоли глас, ще се наредим в една редица. Който ни види отстрани, ще ни вземе за един ездач. Направихме тази хитрост, но намиращите се зад нас бебехи не можеха да бъдат измамени и скоро забелязахме, че ни следва доста голяма дружина. Сигди, ще ни настигнат ли? Попита Халев. Кой знае? Зависи какви коне яздят. Но хаджи Халев Омар, какво ти е на окото? Лошо ли е? Окото му бе подуто, въпреки че от нападението бяха минали само няколко минути. Няма нищо, Сигди, отговори той. Този бебех беше пет пъти по-дълъг от мен и успя да ме удари. Хамдулилях. Няма да може да го направи повече. Да не си го убил? Не. Знам, че не позволяваш това, Ефенди. Все пак ми доставяше немалка радост фактът, че не бяхме отнели живота на никой от нашите врагове. Дори и от гледна точка на чистата сметка това бе хубаво и успокоително за нас, защото ако паднехме в ръцете на бебехите, те нямаше да могат поне да предявяват към нас кръвно отмъщение. Продължихме да яздим в галоп повече от четвърт час. Мястото на битката изчезна от полезрението ни, но преследвачите все още бяха по петите ни. Бяха се разделили. Тези, които имаха добри коне, се бяха приближили до нас, но другите бяха изостанали. Емир ще ни настигнат, ако не яздим по-бързо, каза Амат Алгандур. Все още не бива прекалено да изтощаваме конете си. Впрочем, преследвачите се разделиха и е по-добре да поговорим с тях, отколкото да ни гонят. Машалах ти искаш да преговаряш с тях? Извика Мухамед Амин. Да, надявам се, че ще мога да ги накарам да се откажат от преследването. Продължавайте да яздите. Аз ще спра тук. Те се отдалечиха в същото темпо. А аз слязох от коня, приготвих оръжията си, седнах на земята и се обърнах с лице към преследвачите. Като се приближиха на около хиляда крачки, свалих тюрбана си и го размахах във въздуха от галоп те веднага преминаха в ходом и спряха на половината от споменатото разстояние. След кратко съвещание, един от тях се приближи и попита. Защо седиш на земята? Хитрост ли е или имаш почтени намерения? Искам да говоря с вас. С всички или с един от нас? С един, когато вие ще изберете и ще изпратите при мен. При теб са всичките ти оръжия. Той също може да дойде въоръжен. Остави ги на разстояние от теб и тогава някой от нас ще дойде. Тогава той трябва да остави неговите при вас. Ще ги остави. Станах, сложих двете ками и револвера на земята и окачих пушката и карабината на седлото. После отново седнах. Не бе възможно да знаят колко и какви оръжия имах в себе си, затова не ми бе трудно да оставя у себе си поне револвера. Но исках да бъда честен с тях, за да се отнасят и те също така почтено с мен. Преброих 11 човека. Този, който бе говорил с мен, се върна при останалите за да се съвещава с тях. Слезе от коня, остави пушката, копието и ножа си и бавно закрачи към мен. Беше хубав, строен мъж, на около 50 години. Черните му очи враждебно ме пронизваха, но той седна тихо и безмълвно точно срещу мен. Тъй като аз мълчах, а той бе нетърпелив, все пак най-сетне започна разговора, като попита: Какво искаш от нас? Искам да говоря с теб. Тогава говори: Не мога. Аллах, защо? посочих зад себе си. Виж, носех със себе си много повече оръжия, отколкото сте очаквали, и ги оставих всичките. Ти също ми обеща да оставиш своите. От кога бебехите са станали лъжци? Аз излагал ли съм? Какво прави буздоганът ти под дрехата? По издатината на дрехата му до гърдите забелязах, че е скрил там буздоган. Той видимо се изчерви, бръкна под дрехата си и хвърли оръжието зад себе си. Забравил съм го, извини се той. Обстоятелството, че го хвърли, ме убеди, че това не е било проява на вероломство към мен. Той не ми е вярвал и е искал тайно да се подсигури. Аз започнах. И така. Нека докато трае разговорът ни, между нас има мир. Обещаваш ли ми? Обещавам. Подай ми ръка. Ето, защо ни преследвате? Той ме погледна много очудено право в лицето. Ти лут ли си? Извика той. Вие ни обрахте, идвате като врагове през границата ни, а ти питаш защо ви преследваме. Не сме дошли нито като разбойници, нито като ваши врагове. Той направи още по на физиономия. Така ли, Аллах и лях? Но все пак ни взехте стадата и палатките заедно с всичко, което бе в тях. Грешиш, не ние, а беетите сториха това. Но вие сте беети, не. Ние сме петима миролюбиви мъже. Един от тях, и аз сме войни от далечен Франкистан. Третият е мой слуга, Арабин, роден отвъд мека а останалите двама са бени араб от земите на запад от тук, които никога не са били ваши врагове. Казваш ми това, за да ме заблудиш. По този начин няма да можете да ни си изплъзнете. Вие сте беяти. Аз отметнах на металото си и запретнах нагоре ръкава си, после съблякох и дрехата си. Има ли някой беят, кюрт или арабин такава ръка? Попитах аз. Тя е бяла, отвърна той. Цялото ти тяло ли е такова? Естествено. Можеш ли да четеш? Да, отговори той гордо. Извадих бележника си и му го подадох. Това тук на кюртски ли е написано или на арабски? На чужд езике прибрах отново бележника си и отворих паспорта. Познаваш ли този печат? Катера Аллах за Бога. Това е печатът на Падишаха. А този печат трябва да уважаваш, защото си воин на пашата от Сюлеймания, който трябва да дава отчет пред султана. Сега вярваш ли, че не съм беят? Вярвам. Също толкова вярно е и онова, което ти казах за останалите. Но вие бяхте при беятите. Срещнахме ги на един ден път от тук на север. Те ни приеха като свои гости и казаха, че отиват на празник при джафите. Не знаехме, че са врагове на бебехите. Не предполагахме също, че искат да ви нападнат и уберат. С нощи спахме под тях на закрила, но те са се измъкнали, а като се върнаха отново, тогава разбрахме, че сме яли хляба на разбойници и кръци. Карах се за това с хан Хайдер Мирлам и междувременно бяхме нападнати от вас. О, дано Аллах направи така, че Хайдер Мирлам да не ни се изплъзне, вие бихте ли се срещу нашите хора? Да, трябваше, защото ни нападнаха. Убихте ли някого? Нито един. Закълни се! Аз не се кълна, християнин съм. Християнин ли? Каза той изненадано, правейки гримаса на състрадание. Сега вече съм сигурен, че не си кюрт или тюркмен защото един мюсюлманин никога не би казал, че е християнин. Вярвам и че не сте убили никога от нашите, а сте избягали. Как може един християнин да убие мюсюлманин? В тона му имаше толкова презрение, че с удоволствие бих му зашлевил една силна плесница, но заради нашата собствена изгода трябваше спокойно да понеса обидите му. В никакъв случай не се намирах в завидно положение, защото междувременно се бяха приближили и изостаналите бебехи и се присъединиха към другите така че на 500 крачки от мен стояха повече от 30 врагове. И най-малката непредпазливост можеше моментално да предизвика гибелта ми. Ето, виждаш, че не сме ваши врагове. Ще ни пуснеш ли безпрепятствено да си вървим? Къде искате да отидете? Към Багдад. Остани тук. Ще говоря с бебехите. Той стана и се върна при своите, без да удостои с поглед хвърления си на земята Боздоган. Последвалото съвещание бе от дълго, по-дълго. Както разбирах по жестовете им, се изказваха и за, и против, и мина повече от четвърт час, докато събеседникът ми отново дойде при мен. Той не седна, затова аз веднага станах. Ти би могъл да си вървиш, отсече той. Но още не сме видели твоите спътници. Извикай ги да дойдат. По мой знак, към нас ще се присъединят четирима бебехи и тогава ще сме равностойни. Това предложение бе изключително опасно. Все още не бях поглеждал назад към другарите си, за да разбера къде се намират, за да не губи пратеникът респект от мен но щом сега се обърнах. Видях, че са спрели на най-малко 200 крачки разстояние от нас. Трябваше ли да се откажат от благоприятната си преднина, за да се окажат евентуално в плен? Налагаше се да действам предпазливо. Грешиш, отговорих аз. И тогава няма да сме равни. Защо? Вие сте пет и ние също. Виждаш ли преднината, която моите братя имат сега? И помисли каква ще бъде тя после, като дойдат тук и вие не им предложите мир той направи жест на безкрайно презрение. Не се страхувай, Геор, ние сме бебехи, а не беяти. Ще ви дадем съвсем същата преднина. При други обстоятелства сигурно щях да отговоря на този човек по съвсем друг начин за неговото Геор. Но сега реших, че ще е по-разумно да не обръщам внимание на обидата. За това само казах. Вярвам ти. Твоите четирима мъже въоръжени ли ще дойдат? Както искаш. Могат да задържат оръжията си, а и ние двамата ще вземем нашите. Той мълчаливо кимна и се върна обратно. Аз отново пъхнах камите и револвера в пояса и яхнах коня си. После махнах на приятелите си. Въздухът бе толкова ясен и чист, че можеха да видят движението на ръката ми добре дори и от такова разстояние. Те откликнаха на повикването ми и тръгнаха към мен. Скоро стояхме наредени в редица, а срещу нас бяха бебехите. «Кой е другият Франк?» – попита водачът. Посочих линци и отговорих. «Този по сериозните лица на кюрдите се плъзна нещо като усмивка, а говорителят каза, вярвам, че е франк и християнин, защото носът му е като на канзир и се нарича хобот. Прасе, бел немист, това беше повече, отколкото можех да му позволя. Такива носове съм виждал в Изобилие, Фалеп и Диар Бекир, и то по лицата на правоверни, отговорих аз. Той настръхна. Мълчи, Геор. Накарах коня си да направи крачка напред. Чуй, човече, преди малко ти каза, че можеш да четеш. Да си чел случайно Корана, това какво те засяга. Обикновено не се интересувам много от книгата на пророка, защото съм християнин, но ти си мюсулманин и трябва да правиш това, което заповядва Мухамед. Не е ли казал той, който почита врага, не го го обичат смелчаците, а който позори врага си, го обичат страхливците. Ти си получил учението си от пророка и мислиш, че е истинското. Ние сме получили нашето от Иса Бен Мариям и вярваме, че той е истинското, значи и двамата имаме право взаимно да се наричаме Геори. Ти го направи, но аз не съм, защото не е хубаво да ядосваш другите. Който събаря ближния си в пръха, мърси самия себе си. Запомни това, бебех. Известно време той седя занемял от очудване от дързостта ми, после обаче гневно измъкна камата от пояса си. Човече, ти и ти, ти искаш да ме получаваш ли, ти християнинът? Аллах и пророкът да те прокълнат. Искаш ли да те разкъсам като парцал? Бях готов да ви пусна, но сега ви заповядвам. Измитайте се от тук, нечестивци. Преднината ви ще се запази, но после шейтанът ще ви завлече в джехенема. Видях, че това бе съкровеното желание и на четиримата му придружители, но забелязах също, че погледите на двамата хадедихни и на халев бяха насочени към мен в гневно очакване. Англичанинът също ме наблюдаваше внимателно, за да съгласува действията си с моите. Тъй като той нищо не разбра от разговора, трябваше да го предупредя да внимава. Сър като стрелям, стреляйте и вие, но само поклонете. Ес! Yes, хубаво! Чудесно отговори той. Сега обясних на бебеха със спокоен тон. Добре, ще потеглим, преди това обаче искам да ти кажа нещо. Не си мисли, че сме се молили за мир, понеже се страхуваме от вас. Обичаме мира само заради това, че не искаме да проливаме човешка кръв. Ти пожела друго, тогава виж какви ще бъдат последиците. Вие ли? Не се страхувате, подигра се той. Не седя ли ти тук в пръха пред нас да молиш за милост, Гюр? Не повтаряй повече тази дума, бебех, иначе ще паднеш като поразено от гръм дърво. Исках мир заради вас, но ще ви докажа, че ви презираме. Не искаме да ни подарявате преднина. Нека боят започне веднага. Ела насам, нека бъде така извика той и камата си. В същия момент обаче префучах с коня си край него, хванах го за ръката и го свалих от коня. Изтрещяха четири изстрела. Бързо обърнах жребеца си и видях, че конете на бебехите се търкалят на земята заедно с ездачите си. Напред. Бързо. Препуснахме напред. Аз дръпнах бебеха към себе си и му зашлевих няколко звучни плесници с думите. Това е за Геура. После пак го блъснах на земята. Той падна съвсем близо до копитата на коня ми, но без да се нарани. Всичко стана много бързо, затова бебехите едва сега пришпориха конете си из гневни викове. Правилно ли действах или не? Попитах аз дихните, като продължих да препускам. Правилно постъпи Емир, отвърна Мохамед Емин. Бебехът обиди не само теб, но и нас. Той вече не може да бъде войн, защото бе ударен по лицето от християнин. Това е по-страшно от смърт и отмъщението е жестоко. Пази се да не попаднеш някога в ръцете на бебехите, ще умреш в ужасни мъчения. За 10 минути бебехите отново се прегрупираха на два отряда, само че сега предният беше по-малоброен, защото пет от конете им бяха застреляни. Почаках още малко, докато разстоянието между тях се увеличи и тогава заповядах на моите хора да спрат. Шестимата ездачи, които яздаха най-отпред, можеха да ни преследват цял ден, без да ни изгубят от поглед, понеже конете им бяха великолепни за това трябваше да застреляме тези животни. Обясних на хадедихните какво ще правим. Слязох от седлото и взех пушката. Ще стреля по питалинци, който наблюдаваше приготовленията. Да, поконете. Ес, yes. интересно. Струват много пари. Помоли ги да не стрелят, преди да са сигурни, че ще оцелят не хората, а конете. Преследвачите приближаваха с бясна скорост и вече бяха в обсега на пушките ни, когато разбраха намерението ни. Вместо да се разпръснат, те спряха. Файер! Изкомандва мистер Линци. Огън! Бел Пере! Въпреки, че арабите не разбраха английската дума, им стана ясно какво означава. Натиснахме спусъците, аз и Линци по два пъти, и веднага забелязахме, че попаденията бяха точни. Шесте коня и ездачите им се търкаляха на земята на кълбо, чието разплитане нямахме време да чакаме. Отново възседнахме конете и скоро преследвачите останаха далеч зад нас. Бяхме сами в долината. Щом тя свърши, се появиха планините. От двете ни страни също се виждаха възвишения. Неволно спряхме конете си, без някой от нас да бе дал знак за това. Накъде? Попита Мохамед Емин. Хеме! Израмжах аз. Никога до сега в живота си не се бях чувствал толкова несигурен като в този момент. Помисли Емир, каза Амат. Имаме време. Конете ни могат да си поемат дъх. Лесно е да се каже мисли, отвърнах аз. Не знам къде точно се намираме, но мисля, че на юг от нас се намират Ноайзгиях, Меруа и Дайра. Тази посока би трябвало да ни отведе до Сюлеймания. Няма да ходим там, прекъсна мемохаметамин. Тогава трябва да изберем прохода, за който говорихме вчера вечерта. Ще следваме до сегашната си посока, докато стигнем до река Берозие, защото имаме един ден път по течението до планините зад Бама. Съгласен съм, каза Мухаммед Емин. Освен това, реката има за нас и предимството, че разделя Персия и Еялет и можем да се прехвърляме от единия на другия бряг, ако го изисква сигурността ни. Продължихме да яздим на юг. От равнинна местността ставаше все по-хълмиста. Планини и долини се сменяха все по-контрастно. Късно след обед се намирахме сред планините и малко преди залез слън се стигнахме до самотно възвишение гъсто обрасло с гори, където видяхме колиба от чието комин излизаше дим. Тук живее някой сихди, каза Халев. Във всеки случай човек, който не може да ни навреди. Ще отида да го видя. До тогава останете тук. Слязох от седлото и тръгнах към къщичката. Построена бе от камъни, чието процепи бяха запушени с мъх. Покривът се състоеше от натрупани един върху друг клони, а отворът на вратата бе толкова нисък, че през него и дете не би могло да мине изправено. Щом стъпките ми бяха дочути вътре в примитивната къщичка, от вратата се появи глава на животно, което сметнах за мечка, но скоро гласът на рунтавото същество ме убеди, че всъщност това е куче. После отвътре се дочу остро и свирване и на мястото на тази глава се появи друга, за която в първия момент също не бях сигурен на какво същество може да е. Всъщност не виждах нищо друго, освен коса, по-черлава, от която човек трудно би могъл да си представи широк нос и две святкащи, като наразерен чакал очи. Иварила Кер, добър вечер! Поздравих аз, отговори ми глухо ръмжене. Сам ли живееш? Ръмженето стана с няколко тона по-ниско. То наистина беше страшно. Струваше ми се, че гласът на това същество би могъл да принадлежи и на някой голям бивол. После се появи острието на копие, което бе избутвано все по-напред, докато стигна до гърдите ми. Излез, помолих аз, възможно най-любезно. Ръмженето стана още по-дълбоко, почти дола на контра-октава, а върхът на оръжието му сочеше право в гърлото ми. Това вече бе прекалено. Хванах копието и го дръпнах. Загадъчният обитател на колибата държеше здраво оръжието си и тъй като не можа да ми противостои, го изтеглих през вратата. Първо рунтавата глава с лъскавия черен нос, после две ръце с същия цвят и дълги ногти. След тях се подаде на чувал, подобен на онези, в които търговците на въглища държат стоката си, следван от два мазни кожени кълъфа и накрая два предмета, за които някой друг сигурно не би могъл да се сети какво представляват, но аз като особено острумен човек разпознах в тях бутуши, каквито сигурно някога е носил колосът на Родос. Щом стигнаха до вратата, съществото се изправи пред мен и за кучето се отвори достатъчно място, за да се покаже в цял ръст. И той имаше спластена рунтава козина, черен нос и очи, но двете същества, изглежда, се страхуваха от мен повече, отколкото аз от тях. «Кой си ти?» – попитах аз сега с най груптон тон. «Ало!» – изръмжа то, но все пак това бяха човешки звуци. Кюртско съкръщение на името е Лахверди. «Какъв си?» – Кюрмюрдас. «Въглищар?» – Белнемист. «Ах!» – това значи беше обяснението за черния нос, и също толкова черните ръце, но не биваше да оставя да му порастват такива дълги ногти. Забелязах, че моята грубост му направи впечатление. Той съвсем се безнишил, а и кучето му подви опашка. Има ли тук други хора? Продължих да питам аз. Не. Колко време трябва да вървим още, докато срещнем други хора? Повече от един ден. За кого приготвяш въглище? За господаря, който прави желязо. Къде живее той? В бана. Ти кюрт ли си? Да. Джиф ли? Не. Бебех. Не. Но казвайки това, той ядно се изплю. Трябва да призная, че при настоящите обстоятелства това естетическо усилие предизвика у мен най-съкровена симпатия. От кое племе си тогава? Аз съм банах. Погледни на там, ало. Виждаш ли четиримата конници? Той отмести спластената си коса от лицето, за да може да вижда, и отправи поглед в оказаната от мен посока. Въпреки дебелия слой прах, под който действително се криеше кюртска кожа, все пак забелязах, че по лицето му се изписа дълбок страх. Това кюрди ли са? Попита той огрижено. Най-сетне го накарах сам да каже нещо. Щом отговорих отрицателно на въпроса му, той продължи. А какви са? Ние сме трима араби и двама християни. Той се ококори. Християни ли? Какво е това? По-късно ще ти обясня, защото тази нощ ще останем при теб. Сега той се изплаши повече и отпреди. Господарю, не правете това. Защо? планината живеят лоши духове. Толкова по-добре за нас, защото много искаме да видим духове. А понякога вали и дъжд, водата може само да ти е от полза. А освен това падат и грамотевици. Те са свързани едно с друго. Има и мечки. Много обичаме мечешка шумка. Планината често идват разбойници. Ще ги избием. Накрая, като видя, че никакви оправдания няма да му помогнат, най-сетне каза истината. Човекът изръмжа. Господарю, страхувам се от вас. Няма защо. Не сме разбойници и убийци. Искаме да преспим в къщата ти и утре сутринта ще продължим пътя си. Ако ни разрешиш да го направим, ще получиш един сребърен пиастър. Сребърен? Цял? Попита той очуден. Да, дори два, ако си любезен. Господарю, аз съм много любезен. Уверявайки ме в това, той целият сияеше. Очите е устата, която едва сега забелязах, но са ти ръцете, когато плесна с тях от удоволствие. Наистина брадата, която този банахски кюрт притежаваше, бе изключителна. Такава никога до сега не бях виждал. Спокойно би могъл да бъде спътник на страна. Радостта му, изглежда, зарази и кучето, защото то предпазливо вдигна опашка и стеснително изкимтя, като закачливо посегна слапа към моя доян, който обаче явно му обръщаше толкова малко внимание, колкото великият могол на коминочистача. Добре ли познаваш планините? Да, навсякъде. Знаеш ли река Берозие? Да, тя е границата. За колко време стигаш до нея? За половин ден. Знаеш ли къде е бана? Два пъти в годината ходя там. Известни му бяха също и Емехдабад и Баяндере. Но не знаеш къде е Бистан? Подех аз отново. Много добре го знам, защото брат ми е там. Всеки ден ли работиш? Работя, когато ми харесва. Гордо отвърна той. Значи можеш да ходиш навсякъде, където си поискаш. Господарю, не знам защо ме питаш за това. Този примитивен човек бе предпазлив и това ми хареса. Ще ти кажа защо питам, отговорих му аз. Не познаваме тези места и пътищата по тях и за това търсим някой честен човек, който да ни води. За работата ще му плащаме всеки ден по два пястера. О, наистина ли, господарю? За една година получавам 10 пястера, брашно и сол. Искате ли да ви водя? Първо ще те опознаем. Ако сме доволни от теб, ще спечелиш повече пари, отколкото иначе за една година. Извикай на хората си да дойдат. Ще им дам брашно и сол и една тава за печене. Имам и дивеч колкото искате, а конете ви могат да пасат трева до насита. Там горе има един извор. Освен това, ще ви приготвя постеля, мека като дивана на султанска жена. Храбрият Ало изведнъж съвсем се промени. Тази промяна бе предизвикана от звъна на пиастрите. Махнах да дойдат приятелите ми, които поради дългия ни разговор бяха изгубили търпение. Затова те побързаха да се приближат и бяха не по-малко смаяни от мен от вида на въглищаря. А англичанинът, изглежда, бе изгубил дар слово от изненада, но и очудването на банаха при вида на носа на мистер Линси бе повече от красноречиво. Накрая англичанинът се съвзе. «Подяволите!» – извика той. «Какво е това? Горила ли?» «Не, Кюрт от племето Банах!» «О, не! Изми се!» – израмжа той на нещастното същество но тъй като то не разбираше английския му, си остана покрито с въглищен прах, както преди. Междувременно бяхме вързали конете и разтлали одеялата върху маха. Седнахме и аз разказах на Мохамед Емин накратко за въглищаря, който искаше да ни стане водач. Решихме зорко да го наблюдаваме. Алло довлече от колибата си един чувал с грубо смляно брашно, а после донесе и едно глинено гърне с сол. След това домъкна и някакъв съд, който през годините явно бе служил за най-различни мистериозни цели. Накрая отвори една малка яма зад колибата си, облицована с камъни отвътре, в която се намираха запасите му от месо, състоящи се от два заека и една вече, начената сърна. Измихме я хубаво с вода, а после накладохме огън и направихме приспособление за печене. Докато Халев поеше конете, а Кюрдът им режеше храна с дългия си нож, аз отдадох необходимото внимание на претенциозното, но заслужаващо си занимание с чевермето. Мръсно човече, Израмжа англичанинът. Но и старателно. Жалко. Защо жалко? Отвратително гърне. И yes. ес. Щеше да е толкова хубаво, ако гърнето беше по-чисто. Би могло да се приготви нещо в него. И какво, например? Пудинг. Пудинг ли? Ах, как можа да ви хрумне точно това, сър? Хеме, не съм ли англичанин? Да, наистина. Но кажете ми за Бога, какъв пудинг искате, да правите тук. Какъв де? Да И yes. Знам над 20 вида пудинги, но не знам кой от тях може да бъде приготвен тук. Ах, ох. Защо? Защото ви липсват необходимите неща. Липсват ли? О, не. Имаме сърна, брашно, сол. Всичко. Сърна, брашно, сол. Всичко. Чудесно, сър. Ще запомня тази хубава рецепта. Това, което обикновено се използва за приготвянето на пудинг от месо, сланина, яйца, лук, пипер, лимон, магданоз, сос от горчица, само разваля ястието. Така е, Уел. Well. Вместо пудинг той получи голямо парче бут от сърна, от което също нищо не остави. Като започнах да разпределям печеното, кюрдът стоеше до ъгъла на колибата си и боязливо се облизваше. Ела насам, ало и яш с нас. Покани глас. В следващия миг той вече седеше до мен и още тогава забелязах, че с него ще станем големи приятели. Колко струва сърната ти? Попитах глас. Подарявам ви я, господарю. Ще си хвана друга. Въпреки това ще ти я платя. Ето, вземи. Бръкнах в пояса си, извадих два пястъра и му ги дадох. О, господарю, душата ти е пълна с милосърдие. Не искаш ли да изпечеш и зайците? Утре ще ги вземем с нас. Близо до къщата имаше голям куп шума. Кюрдът я домъкна, за да приготви постеля за петимата ни. И наистина с помощта на одеялата ни той чудесно се справи с тази задача. И на другата сутрин трябваше да признаем, че отдавна не бяхме спали така добре. Преди тръгване всеки от нас изяде по едно парче от останалата от вечерта печена сърна. Вие платихте, е, мистър, каза Линци. Ще ви ги възстановя. Дреболия. Тази горила ли ще ни води и колко ще получи за това? Два пиастера на ден. Ще му ги дам? Разбрано. Добре, сър. Тъй като и хадедихните бяха съгласни да вземем за водач Кюрда, Заех се да го поизпитам. Чува ли си за езерото Кюпри? Бил съм там. Колко път има до него? Много села ли искате да видите или по-малко? Предпочитаме да не срещаме хора. Тогава ще ви трябват 6 дни. Какъв е пътят? Върви се от тук до Безорие и оттам нагоре по течението до Амехдабад. После вдясно има един проход, водещ до Кизелзие, където се вижда реката, вливаща се в езеро Кюпри. За мое очудване и удовлетворение, това беше същият път, карта на който си бях начертал преди. Кюрдът Булбаси, описал ми тези места, се бе оказал добър информатор. Ще ни водиш ли? Попитах аз отново. Господарю, мога да ви водя чак до равнината на Багдад. Отвърна той. Как си научил пътищата до там? Водил съм търговци, които идват натоварени в планините, а после се връщат обратно без стока. Тогава още не бях кюмюрдар, въпреки мръсотията си този човек бе за нас истинска перла. Изглеждаше малко ограничен, но явно имаше честна и предана душа. Затова побързах да го наема. Ще ни водиш до равнината и всеки ден ще получаваш Твоите два пястра. Ако ни служиш вярно, можеш да си купиш и кон, който после ще ти подарим. Кон, за него това бе огромно богатство. Той грабна ръката ми и пламенно я притисна до това място на брадата си, където по анатомически причини трябваше да се намира устата му. О, Господарю, добрината ти е по-голяма от тези планини. Мога ли да взема и кучето си? Ще му давате ли храна? Да, можем да му осигуряваме достатъчно дивеч. Благодаря ти. Нямам пушка и трябва да ловя животните скапани. Кога ще ми купиш кон? При първа възможност. Той имаше сол и му наредих да вземе част от нея със себе си. Колко ценна е солта, човек научава само когато тя му липсва месеци наред. Повечето бедуини и много кюрди са свикнали с нея. Ало бързо се приготви. Пъхна брашното и солта в споменатата дупка, взе ножа си, както и страшното копие и върза кучето с едно въже, чието край омота около кръста си. На главата си не носеше нищо. Започнахме това пътуване с нова надежда в добрата си звезда. Водачът ни ни поведе право на юг и по обяд стигнахме до берози. Тук направихме почивка и се изкъпахме в реката. За щастие успях да оговоря, Ало да направи същото. Той използва за сапун изобилстващия на това място пясък и излезе от благотворните води като друг човек. Поехме в източна посока, но трябваше да минаваме по доста обиколни пътища, понеже се налагаше да избягваме много селища и номадски биваци по брега на реката. Като се стъмни, пренощувахме край един поток, който се спускаше от планините в дясно и се устремяваше към Берози. На другата сутрин едва бяхме яздили един час, когато Кюрдът ме спря и ми напомни за обещанието ми да му купя кон. Наблизо имал познат, чийто кон бил за продан. В голямо село ли живее? Попитах аз. Има само четири къщи. Това беше добре, защото исках по възможност да избягваме вдигането на какъвто и да е шум около нас. А и не можех да оставя кюрда да върви сам, защото още не бях сигурен, че ще мълчи. На колко години е конят? Още е млад, на 15 години е. Хубаво, ще отидем заедно да го огледаме а другите ще ни почакат. Намери някое място, където могат да останат незабелязани. След около четвърт час видяхме долу до реката няколко къщи. Пристигнахме, каза Ало, почакай тук да скрия приятелите ти. Той ги заведе още малко нататък, но след няколко минути се върна. Къде са? В един гасталак, където никой не влиза. Няма да казваш на онези хора там нито кой съм, нито на къде отиваме и че ни чакат други четирима. Няма да кажа нито дума, господарю ти си много добър към мен и аз те обичам. Не се тревожи, яздех надолу, поне много стръмния склон, и скоро се озовах пред една къща, под чието издаден напред покрив висяха най-различни товарни и ездитни седла. Зад къщата имаше малко оградено място, където подскачаха няколко коня. Към нас се приближи стар, със сухрен кюрт. Алло, ти ли си? Попита той очуден. Пророкът да благослови идването ти и всички твои пътища. А тихо добави. Кой е този важен господар? Водачът ми дипломатично отговори на висок глас. Този господар е Ефенди от Киркук и отива за Келекова, за да се срещне там с пашата на сина. Все още ли е при теб конят, който ти беше излишен? Да, отговори човекът, а изпълненият му с възхищение поглед не слизаше от коня ми. Тук, зад къщата е. Ела. Не исках да оставям двамата сами и затова бързо скочих от седлото, за да ги последвам, като преди това вързах жребеца си. Конят, за който ставаше дума, не беше от най-лошите. Не ми се стори стар, както ми бе казал Ало, и понеже тук имаше и други коне, които не ми изглеждаха по-добри, се очудвах, че притежателят им продаваше тъкмо този. Колко ще струва? Осведомих се аз. Две пястъра, гласеше отговорът. Изведи го, той го изведе от заграждението, накара го да ходи, да тича в тръс и да галопира, но така само усили подозрението ми, защото наистина струваше повече, отколкото ми искаше стопанинът му. Служи му Самара и някакъв товар отгоре. Той го направи и животното се подчиняваше послушно на всеки жест. Има ли някакъв дефект този кон? Нито един ходих, уверяваше ме той. Има и е по-добре да ми го кажеш. Конят е за приятеля ти, Ало, когато сигурно не искаш да мамиш. Не го маме. Добре тогава, сам ще се опитам да го открия. Свали товара от гърба му и служи седло за езда. Защо господарю? Този въпрос ми подсказа, че съм на прав път, защото така искам. Отговорих му аз кратко. Той се подчини и го накарах да яхне коня. Не мога, господарю, извини се той. Защо? Имам ревматизъм на крака. Не мога да яздя. Тогава сам ще го направя. По погледа му познах, че съм близо до откритието. Конят ми позволи да се приближа до него, но щом вдигнах крак да стъпя на стремето, се дръпна настрани. Не можах да се кача на седлото, докато не притиснах животното близо до зида на къщата. Едва тогава успях да го възседна, но той веднага започна да скача, вдигайки нагоре задницата си, така че едва не се претърколих през глава напред. След което конят се изправи на задните си крака почти вертикално, хвърляше се настрани и правеше такива огромни скокове във въздуха, че използвах първата благоприятна възможност да скоча от седлото. Нарочно паднах на земята така, сякаш съм хвърлен от коня. Човече! Този кон не струва и една пара, камо ли 200 пястера. Никой не може да го язди. Той вече е съсипан. Добър е, господарю. Може би на теб ще се подчини. Познато ми е. Дълго време е страдал, носейки лошо седло и още по-лош ездач, а животното запомня това. Вече никой не е в състояние да го яхне. Може да се използва най-много като товарно животно. Не ти ли трябва товарен кон, господарю? Не, сега не. Вероятно по-късно. Тогава го купи още сега, защото трудно ще намериш веднага животно, което да ти хареса. Защо да влача със себе си животно, което ще ми бъде само в тежест? Ще ти го дам за 150 пястера. Давам ти стойнито пара повече. Шегуваш се, господарю. Тогава си го дръж. В бана ще намеря друг. Хайде, ало! Въседнах жребеца си, а въглищарят ме последва с натъжена физиономия. Не бяхме направили и 50 крачки, когато зад себе си чухме вик. Дай 130, господарю. Не отговорих. 120. Продължих да яздя, без да се обръщам. Върни се, господарю, ще го получиш за 100. Спрях и го попитах, дали има за продан седло за езда и покривало. Щом той потвърди, се върнах и купих едно доста сносно седло заедно с покривало за 40 пястера. А най-изгодно бе това, че старият търговец доброволно прие стойността в стари бешлици, които бях насъбрал в джоба си. След като му платих, той сложи седлото и уздите на коня и се сбогувахме. Дребни метални монети. Бел не мист. С Богом. Искаше да измамиш приятеля си, но веднага ще видиш, че той получи коня за една трета от цената му. Кюрдът ми отговори само с хитра, стеснителна усмивка. Алло също се сбогува с него и после искаше да се качи на коня си. Решителното му лице, или по-скоро частите от него, които можеха да се видят, сияеше от радост и възторг, че ще язди по света качен на кон но старият Кюрт го хвана за ръката. В името на пророка не се качвай. Конят ще те хвърли и ще си щупиш врата. Той е прав, съгласих се и аз. Сега ще яхнеш моя кон. На него не те заплашва опасност, а аз ще въседна този, за да му покажа, че трябва да се подчинява. Ало се качи с видимо удоволствие върху жребеца ми, който спокойно прие това оскърбление за честа му, защото знаеше, че съм близо до него. Притиснах другия кон до зида на къщата и благополучно се озовах върху седлото. Той отново се изправи на задните си крака. Няколко мига го оставих да прави каквото иска. После обаче го хванах изкъсо и здраво притиснах бедра в него. Той пак искаше да се изправи, но не успя. Получи се само конвулсивно потропване на копитата му. Накрая се задъха и го изби пот, а от устата му капеше пяна. Стоеше мирно, въпреки че бях отпуснал хватката на коленете си. Справих се с него. Човече, засмях се аз доволно. Виж сега как ще го яздя и никога повече не се опитвай да мамиш приятелите си. А лак да е с теб, потеглих напред, а рих последва крантата с благородна скромност. Ходих, попита въглищарят. Мой е ли е сега враният жребец? Хеме, ама че въпрос. Не, отговорих аз. Защо? Ще те хвърли веднага, щом разбере, че не съм до него. Ще го яздиш само днес, защото до утре този кон ще стане послушен. А ще бъде ли мой, когато се разделим? Да, ако сме доволни от теб. О, ще направя всичко, каквото поискаш от мен. Стигнахме до Гасталака, където бяха скрити приятелите ми. Те отново се присъединиха към нас и бяха много доволни от сделката, която бях направил. Само Халев беше сърдит. Сихди и каза той. Аллах никога няма да ти прости, че си накарал Рих да носи на гърба си такава крастава жаба. Нека яхне моя кон, а аз ще взема жребеца ти. Остави го, Халев ще го обидим. Машалах, как може да бъде обиден един кюрт, който прави въглища и яде мръсотията от пръстите си. Въпреки това обаче той се подчини на нарежданията ми. След обед стигнахме нагоре до бана и след тежка езда пред нас се откри проходът, водещ на юг. Тъй като доста щяхме да поизморим конете си, по-добре беше този ден да им дадем почивка и се оттеглихме в една малка, но дълбока падина, намираща се в страни от прохода. Склоновете й бяха гъсто обрасли с ниски дъбове. Бяхме убили доста дивеч, за да не гладуваме, и след като се нахранихме, определихме реда, по който всеки от нас ще стои на пост през нощта. Тук, близо до прохода, смятахме, че предпазливостта е особено необходима, защото веста за кражбата на стадата сигурно вече беше стигнала до бана и се предполагаше, че е станало дума и за нас. Нощта премина без никакви премеждия, а на зазоряване вече бяхме тръгнали към входа на прохода. Избрахме това време, за да останем напълно незабелязани. Пътят водеше през голи хълмове и каменисти терени, през мрачни клисури и меланхолични долини, в които нямаше почти никакви потоци. Човек веднага виждаше и чувстваше, че се намира в земи, по които може би още не бе стъпвал никой европеец. Вече се разсъмваше, когато се канехме да пресечем една странична долина. Почти бяхме стигнали до срещуположния и край, когато Доян спря и ме погледна умолително, познавах маниерите му. Беше забелязал нещо подозрително и сега искаше разрешение да се отдалечи от мен. Казах на всички да спрат и се огледах, но не открих и най-малка следа от живо същество. Юрий Доян, казах аз и кучето веднага се хвърли в храсталака. Няколко мига по-късно чухме вик, а после доловихме ози кратък звук, който ми подсказваше, че Доян се е хвърлил върху човек. Ела Халев. Скочихме от конете, хвърлихме юздите им на другите и последвахме кучето. Наистина до един бодлив, шипковиден храст лежеше човек, а кучето стоеше върху него, опряло зъби в гърлото му. Доян, Гери, върви! Бел немист. Кучето се отдръпна и човекът стана. Какво правиш тук? Той ме погледна, сякаш първо искаше да обмисли отговора си, но вместо това внезапно скочи в страни и изчезна. По мой знак, кучето се спусна след непознатия. Не мина и минута и отново чухме вика на човека и споменатия вече звук, издаван от кучето. До мястото, където бе лежал мъжът, на един счупен клон висеше пушката му. Махнах на халев да я вземе, а после продължихме напред. Намерихме човека и кучето в предишното положение. Нещастникът не смееше да помръдне, за да извади от пояса си ножа, с който можеше да си послужи. Още веднъж ще ти позволя да си изправиш, но те предупреждавам, че ако пак се опиташ да бягаш, кучето ще те разкъса. После отново повиках Доян. Ян. Непознатият си изправи и покорно застана пред мен. Кой си ти? Живея в сота, отговори той. Бебех ли си? Не, е господарю. Ние сме врагове на бебехите, защото сме джиафи. Откъде идваш? От Ахмет Колуан. Това е далеч. Какво си правил там? Грижа се за стадата на тамошния кехая. Къде отиваш? В сота при мои приятели. Джиафите имат голям празник, в който ще вземем участие и ние. Това беше вярно. Джиафите канят ли гости на празника си? Чух, отговори той, че Хан Хайдер Мирлам щял да дойде с беятите си. И това беше вярно. Изглежда човекът не лъжеше. Защо се криеш от нас? Господарю, не трябва ли един самотен човек да се скрие, щом вижда, че идват шестима конници? Тук, в планините, никога не се знае кой е приятел и кой враг. Но защо се опита да избягаш от нас? защото си мислех, че си враг, щом насъскваш кучето си срещу мен. Наистина ли си съвсем сам тук? Сам съм. Мога да ти се закълна в брадата на пророка. Вярвам ти. Върви напред. Върнахме се с него при спътниците ми, където той отново трябваше да повтори казаното преди малко. Те се съгласиха с мнението ми, че мъжът е безопасен. Той отново получи пушката си и го опуснахме да си върви. След като той благодари и се помоли Аллах да ни дари с благословията си. Ние продължихме прекъснатото си пътуване. Бях забелязал, че Ало много замислено наблюдава непознатия и продължаваше да седи върху жребеца, потънал в мислите си, и тък му се канех да го питам за какво мисли, когато той изведнъж вдигна глава като човек, който най-сетне си е спомнил нещо и бързо се приближи до мен. Ходих, този човек ви излъга. Познавах го, но не можах да се сетя кой е. Но вече си спомних. Той не е Джев а Бебех и е брат или някакъв друг роднина на шейх Гасах Габоя. Виждал съм ги двамата в Нуайзгих. Ами ако е вярно, не се ли лъжеш? Възможно е, но мисля, че не греша. Предадох на останалите твърдението на въглищаря и добавих. Май ще трябва да догоня този човек. Мохамед Емин поклати глава. Защо ще си губиш времето да се връщаш обратно? Ако той наистина е бебех, как е узнал, че Хайдер Мирламе е поканен от джафите, Обикновено такива неща се държат в тайна от враговете. А и добави Аматал Гандур, как би могъл този човек да ни навреди? Той отива на север, а ние яздим на юг. Не биха могли да ни настигнат дори да разкаже за нас в Бана. Наистина аргументите им бяха доста убедителни, затова се отказах да се връщам. Изглежда, само англичанинът не беше доволен от решението ми. Защо пуска негодник да бяга? Ядосваше се сър Дейвид, като му обясних всичко. Да бяхте го застреляли не е голяма загуба. Всеки кюрт е разбойник. И ес. И беят на гумри също ли? Хеме. Да. Сър. Вие сте много неблагодарен. Не ви засяга. Този добър бей нямаше да ни посрещне така добре, ако не беше марах Доримех. Добра жена няма друга като тази стара грендмадър. Баба. Бел Пере. Името на Марах Доримах събуди у мен спомени, които ме накараха да забравя за момент действителността. Мълчаливо се отдадох на мислите си, докато англичанинът ме предупреди, че е време да спрем за обедна почивка. Той имаше право. Въпреки лошите пътища днес бяхме изминали доста голямо разстояние и можехме да дадем и на себе си, и на конете заслужена почивка. Намерихме подходящо място. Слязохме от конете и след като си разпределихме времето за пазене на пост, легнахме малко да подремнем. Втора глава. Нападението. Като се събудихме, животните вече си бяха отпочинали. Реших да проверя дали новият кон ще допусне до себе си въглищаря. Опитът успя. Явно животното беше забелязало, че при нас няма да бъде измъчвано. Така че отново можех да яздя своя рих и скоро разбрах, че това е истинско щастие. Колкото по на юг отивахме, толкова по-гористи, ставаха оголените доскоро хълмове, имаше и повече рекички. Вследствие на това пътуването ни стана по-трудно. За отъпкан път и дума не можеше да става. Ту трябваше да се катерим по някой стръмен склон. То отново да се спускаме от другата му страна. Минавахме между скали, през мочурливи терени или полуизгнили дървета. След обед стигнахме до една тясна долина, в средата на която имаше ивица, наподобяваща ли вадна растителност, но от всякъде беше заобиколена от кичести дървета. В далечината се издигаше синкава планина, която и изглежда, щеше да прегради пътя ни с намиращите се в подножието и хълмове. Ще ходим ли до там? попитах Асало. Да, господарю ще завием наляво по край подножието й. Какво казва той? Попита Линци, че пътят ни минава вляво от планината. Не е необходимо да го знаем, израмжа той кисело. Но скоро щеше да разбере, че тази забележка на водача ни щеше да е от голямо значение за него, защото тък му си отварях устата, за да му отвърна, когато от двете ни страни изтрещяха множество изстрели и едновременно с тях и зад дърветата изкочиха 50 конници, за да ни обградят. Това беше страшна изненада. Конете на спътниците ми бяха улучени, само моят не. Както разбрах по-късно, то не бе станало благодарение на случайността. Ездачите се опитваха да се освободят от стремената и да се доберат до оръжията си. В миг бяхме обградени от всички страни, а към мен се насочиха двама конници, които веднага познах. Шейх Гасахо Габоя и Бебехът, с когото бях водил мирните преговори, когато ни преследваха бяха стреляли само по конете ни, защото са искали да ни заловят живи. Затова оставих карабината и взех тежката пушка. Червей сега те хванах, извика шейхът. Вече няма да можеш да ми избягаш. Той замахна с боздогана. Но в този момент Доян скочи към него и захапа с зъби бедрото на врага. Той изрева от болка и ударът, предназначен за мен, улучи главата на коня ми. Жребецът високо изцвили, подскочи във въздуха с четирите си крака и така ми даде време да ударя бебеха с приклада по рамото. После се спусна напред, не подчиняващ се вече на никакво управление поради причинената му болка. Доян, извиках аз, като се обърнах назад, защото не исках да загубя вярното куче. После срещу мен се насочиха четири остриета на копия. Аз ги отбих от себе си с пушката и повече нищо не си спомням, но препускането след това няма да забравя никога. Нито един ров не беше достатъчно дълбок, нито един камък достатъчно голям нито една пукнатина прекалено широка, никоя скала твърде гладка и нито едно блато измамно. Всичко, дърветата, храстите, скалите, планината и равнината, летеше край мен, докато постепенно отново успях да овладея без нещото животно. Намирах се сам сред дива, непозната местност, но бях запомнил посоката, от която бях дошъл и точно срещу мен се намираше високата планина, Станала предмет на разговора ни преди малко, какво да правя? Да се притека на помощ на приятелите си. Това едва ли щеше да е възможно. По-скоро можеше да се очаква, че бебехите ще ме последват. Но как бяха стигнали кюрдите толкова навътре сред планините, как бяха разбрали, че ще се движим по този път, за мен беше загадка. В момента не можех да сторя за приятелите си абсолютно нищо. Бяха или мъртви, или пленени. Преди всичко трябваше да се крия и едва на другия ден да видя какво е останало на бойното поле. Чак тогава можех да направя нещо за тях. Първо прегледах главата на коня си. Беше му излязла доста голяма цицина. Заведох жребеца до най-близкия поток, където можеше да легне, и му направих компреси с същата грижливост, като майка за детето си. Сигурно беше изминал около четвърт час, когато отдалеч чух шум. Беше задъхано пъшкане, сякаш някой едва си поемаше въздух. В следващия миг нещото изкочи, нададе силен вой на радост и с такава сила скочи върху мен, че паднах в тревата. Доян, кучето виеше и скимтеше. Радостта му не можеше да бъде обуздана. Веднъж скачаше върху мен, после върху коня. Трябваше да го оставя да се налудува, докато се успокои от само себе си. И той не бе успял да се измъкне без наранявания. Умното животно изглежда, бързо разбра какво прави около коня и след като гледа известно време, се изправи и започна грижливо да ближе удареното място на главата на своя приятел. Рих го понасеше спокойно и дори от време на време доволно изпрахтяваше. Лежахме така известно време, докато сметнах, че вече можем да тръгваме. Във всички случаи, най-добре щеше да е да намеря подножието на планината, за която беше говорил въглищарят. Отново въседнах коня и се отправих към близката цел. Склоновете на планината бяха обрасли с гъсти гори и само ниско долу в долината, където сигурно се намираше пътят ни, имаше достатъчно пространство за свободно движение. Там забелязах един доста издаден напред край на гората, от който можеше да бъде забелязан всеки приближаващ се човек. Насочих се към него. Като стигнах там, слязох и първо се погрижих да намеря сигурно скривалище за коня си. Но едва бях направил няколко крачки в гората и Доян ми даде познатия знак, че е надушил нещо подозрително. Ситуацията беше прекалено опасна, за да го оставя да действа сам. Затова хванах въжето му и след като завързах жребеца за едно дърво, го последвах с готова за стрелба пушка. Явно според кучето крачех доста бавно напред, защото така силно дърпаше въжето, че то заплашваше да се скъса. После спря между два високи пини и излая. Мястото бе обрасло с папрат и като разгърнах листата с пушката си, съзрях дубка с диаметър около две стъпки, водеща косо в земята. Дали пък нямаше някакво животно вътре? Едва ли? Но щом мушнах пушката си вътре, почувствах, че все пак там има някакво тяло и както забелязах по поведението на кучето, съществото не беше враждебно настроено. Дадох му знак да влезе вътре, но то не го направи, а замаха с опашка и загледа към дупката си изпълнен с очакване, приветлив поглед. Тогава реших аз да вляза. Направих го и напипах глава с гъста, с коса. Ах, ето че загадката бе решена. Значи вътре се криеше кучето на въглищаря. Като чу стрелите, кучето беше избягало и случайно бе попаднало тук, воден от страха си. Айза, извиках аз! Бях забелязал, че въглищарят се обръща към кучето си с това име. То продължи тихо да си седи в дупката, но като му извиках повторно, се раздвижи. Разгърнах листата на папрата и що да видя? Най-напред чух доволно ръмжене в най-низкия регистр. После се подаде рошева, спластена козина, в която можеха да бъдат различени само един широк нос и две очи. После се появиха две ръце и чувалът на дубки, двата омазани кожени калъфа. А накрая заедно с тях и познатите бутуши на колоса от Родос. Пред мен цял целеничък стоеше Ало. Като го видях, ме обхвана радостен трепет, защото щом този човек се бе спасил, може би и на другите им се бе отдало да се измъкнат. Ало, ти тук? Извиках аз. Да, отговори той, сякаш това бе вреда на нещата. Къде е кучето ти? Стъпкаха, го ходих, каза той тъжно. Как избяга? Всички се втурнаха след теб и, понеже никой не ни обръщаше внимание, аз скочих в храстите. После дойдох тук, защото ти бях казал, че трябва да минем през това място. Мислех си, че ще дойдеш, ако не те хванат бебехите. Успя ли още някой да се измъкне? Не знам. Трябва да почакаме тук, за да видим дали ще ни намерят нашите хора. Потърси скривалище за жребеца ми. Знам едно много подходящо. Ходих. Значи тук вече всичко ти е познато. Правил съм тук въглища върви след мен с коня си. Той ме води нагоре в продължение на около четвърт час. Стигнахме до една гъсто обрасла с капинови храсти скала. На едно място той отмести транаците и се откри доста голяма цепнатина, в която съвсем спокойно можеше да се побере цял кон. Тук живеех, обясни ми той. Вържи коня вътре, а аз ще му донеса храна. В длъбнатината бяха забити няколко кола, които преди явно бяха служили за крака на маса въпреки че по ориенталски маниер тя сигурно е била много ниска. За тях вързах коня си, така че да не може да напуска скривалището си без мое знание. Отпред кюрдът режеше с ножа си трева. Влез навътре, ходих, помоли ме той. Междувременно някой може да дойде. Ще дойда веднага, щом свърша. Подчиних се на молбата му и се разположих в края на гората на такова място, че да мога да виждам всичко, без самият аз да бъда забелязан. Въглищарят дойде след 15 минути. Конят на сигурно място ли е там? Попитах аз и щом той отговори утвърдително, добавих. Гладен ли си? В отговор той повторно израмжа. За съжаление нямам нищо. Ще трябва да изтраем до утре. Той отново израмжа, а след това каза. Ходих и за днес ли ще получа два пиастъра? Ще имаш четири. В поредното му израмжаване се долови нескрит възторг. После между нас дълго цари мълчание. Стъмни се и когато гаснеше и последната светлина на деня. Ми се стори, че в тясната просека от лявата ни страна между дърветата се промъква някакъв силует. Въпреки падащата тъмнина, това видение бе толкова измамно, че се изправих, за да се убедя, че не съм се излъгал. Наредих на Кюрда да остане при оръжията ми, които само биха могли да ми пречат при разузнаването. Хванах въжето на кучето и се запромъквах напред.